ДЖ.А. Джанс. Свидетел. Какво смяташ да правиш? Попитах. Без да отвръща на погледа ми, Минди Харшоу ровеше с вилица и салатата си, но не хапваше нищо. Долната й устна потрепери. Какво бих могла да направя? Отчаяно попита тя. Преди година бях шаферка на сватбата на Минди. Тогава тя сияеше. Няколко месеца по-късно, когато трите с нея и приятелката ни Стефани се срещнахме на кафе в Старбъкс, тя определено бе загубила блясъка си. Беше нетипично мълчалива и се беше скрила зад чифт огромни слънчеви очила с обяснението, че имала инфекциозен конюнктивит. Сега, когато чух каквото имаше да ми казва, заподозрях, че историята с конюнктивита е била точно такава, измислена. А жената, която стоеше срещу мен, по нищо не приличаше на сияещата булка от преди няколко месеца. Шокирах се, когато я видях да сяда в сепарето отсреща. Изглеждаше изпита и бледа и бе свалила повече килограми, отколкото можеше да си позволи. Не казах: Господи, Мин. Изглеждаш ужасно. Въпреки че вероятно трябваше. Но сега, след като ми беше разказала поне част от случващото се, въобще не се притеснявах да споделя мнението си. Трябва да му биеш шута на този нещастник, казах. Не си първата пепеляшка, която се събужда след медения си месец, за да открие, че се е омъжила за жаба, вместо за чаровния принц. Но с теб и Джими не стана така, въздъхна Минди. Вярно беше. Бях вече 38 годишна стара мома, когато се запознах с Джими Друри в фоайето преди началото на постановката "Ядосани домакини", оригинален мюзикъл за няколко фрустрирани майки, които основават рок група и записват необичаен хит, наречен "Яш си шибания корнфлекс". По онова време не бях домакиня и не бях твърде очарована от перспективата да гледам мюзикъла, но една приятелка от училище ме завлече. Джеймс Друри бил подлаган да отида от някакъв колега от банката, в която работеше. В мига, в който двамата с Джими се срещнахме, нещо изтрака между нас. Просто така. Никой от нас не се беше женил преди и светкавичното задълбочаване на връзката ни накара много приятели, включително и Минди, скептично да поклатят глава. Двамата с Джими се насладихме на 11 прекрасни години заедно, преди някакъв пиян шофьор, тръгнал в грешното платно на мост Първо Римско 90, да отнеме живота му и да извади от релси мое. В настоящия момент, 3 години по-късно, болката от загубата му все още бе голяма, но смъртта му вече отдавна бе останала в миналото. Затова, когато Минди ме покани да й стана шаферка, аз с удоволствие се съгласих. Познавах Минди Крофорд още от основното училище. В гимназията и колежа тя неизменно си падаше по грешните мъже, дивите, онези, които живееха за мига, мускулестите грубияни, които спортуваха и изглеждаха чудесно в дънки и тениска, но на горния етаж нямаха нищо освен въздух. Но в дните и седмиците, предшестващи сватбата и с Лоренс Майлс Харшоу от Трето Римско, аз бях сигурна, че този път имаме победител. Лари имаше пари, добър външен вид и акъл, макар и незадължително в този ред. Очевидно парите не са всичко, но аз бях доволна, че след годините скромно съществуване с оскъдни доходи Минди най-сетне можеше да живее в охолство. Отстрани погледнато, Лари беше луд по нея, което беше една от причините да му бъда толкова ядосана в този момент. Лари Харшоу беше заблудил не само Минди, но и мен. Тя имаше оправдание, беше влюбена в него. Аз бях прекарала последните 25 години, работейки като педагогически съветник в училище, и мразех от дън душа да ме водят за носа. 2,5 десетилетия работа с проблемни деца ме бяха научили надалеч повече неща, отколкото би ми се искало за реалността и широкото приложение на домашното насилие. Притеснявах се, че Минди въобще не осъзнаваше какво я чака занапред. "Как смяташ? Какво да направя?" попита ме тя. "Нека да повторим онова, което ми сподели. Той ти чете писмата и електронната поща. Следи ти телефонните разговори и проверява километража всеки път, когато използваш колата. На теб как ти звучи, че ме иска само за себе си?" Плахо рече Минди. "Много по-сериозно е от това", уверих я. "Нарича се изолация. Той отрязва пътя ти от мрежата на социалните ти контакти. Направо съм изненадана, че ти е позволил да се видиш с мен на обяд." "Беше спонтанно решение", призна Минди. И не му казах. Не поисках разрешение, помислих си. Внезапно се почувствах много по-възрастна от 52-те си години. А Минди ми изглеждаше толкова невинна. Малко дете, изгубено в гората. Опитите да съветвам своенравни тийнейджери ме бяха научили, че не мога да постигна много, като казвам на някого какво трябва да направи. Ако наистина исках да помогна,
Трябваше да накарам учениците, които идваха в кабинета ми, сами да прозрат проблемите и трудностите си. Минди не беше от моите ученици, но същото важеше и за нея. Ако искаше да се спаси, трябваше сама да разбере какво се случва с живота и брака й. Осъзнаването на съществуването на даден проблем е първата основна стъпка в разрешаването му. Виждала съм как се държи Лари Харшо, казах. Сред обществото той е съвършеният джентълмен. Какъв е насаме? Въпросът ми бе последван от дълго, неловко мълчание. Настоях аз. Ще ми разкажеш ли? Не е много мил, тихо прошепна Минди. Как така? Попитах. Казва ли ти, че си глупачка, например? Да, кимна Минди. И че не ме бива да се оправям с пари. Защото не правя баланс на чековата си книжка. Ти никога не си правила баланс на чекова книжка, нито веднъж за 40 години. А някога да си давала чек без покритие? Не. Тогава. Толкова за проблема с парите. Друго. Не става въпрос само за чековата книжка, продължи Минди. Тревожа се, че той смята, че съм се омъжила за него заради парите, макар това да не е вярно. Когато бяхме сгодени, всичките му приятели повтаряха, че трябва да подпишем предбрачен договор. Тогава му казах, че нямам нищо против, но той ми каза да не ставам глупава. Обичал ме и искал да сподели с мен всичко, което притежава. До един момент, помислих си. Добре, казах. Той те третира като затворник в собствения ти дом. Проверява те непрекъснато. Подценява те. Какво друго? Какво имаш предвид? Наранявал ли те? Наранявал е чувствата ми, отвърна Минди. Удрял ли те някога? Наранявал ли те физически? Настоях аз. Не в истинския смисъл. Това какво означава? Преди няколко седмици отидохме на ски край езерото Качес. Бавно започна тя. Задаваше се буря и аз изпитах ужасяващото предчувствие, че той ще отпътува без мен и ще ме остави там сама, че ще ме остави да замръзна до смърт. И какво направи? Казах му, че ме боли глезенът и не слязох от колата. По гръбнака ми запълзяха ледени тръпки. Не се и съмнявах, че някакво свръхестествено чувство за самосъхранение бе накарало Минди да не слиза от колата в онзи ден и да се спаси за достатъчно дълго време, за да ми разкаже потресаващата си история. Но никога не те е удрял, поинтересувах се. Не те е насинявал, не те е блъскал. Минди поклати глава. Не, нищо такова, но беше облечена с поло. С дълги ръкави. Знам какво представлява домашното насилие. Знам колко изобретателни са насилниците, как умеят да бият така, че да не оставят синини. И също така знам колко трудно е на жените да признаят, че вкъщи ги бият. Мислят, че по някакъв начин те самите са причина да ги сполети това ужасно бедствие и че, признавайки си за случилото се, признават и собствената си индиректна виновност. Трябва да се махнеш оттам, тихо я посъветвах аз. Трябва да се махнеш сега, преди да е станало по-лошо. Защото ще стане по-лошо. Не мога, каза тя. Аз едва приключих с изпращането на благодарствените писма за сватбените ни подаръци. Майната им на сватбените подаръци. Не им позволявай да застанат на пътя ти. Мобилният телефон на Минди извъня и тя го изрови от чантата си. Здравей, мили, каза тя твърде приветливо. Да, спрях да си взема нещо за обяд. Ще бъда вкъщи след няколко минути. Затвори телефона и се надигна да си върви. Съжалявам, но трябва да тръгвам, каза. После извади 20-доларова банкнота от портфейла си и я остави на масата до неизядената си салата. Дърпа ти каишката. Карате да му се подчиняваш. Знам, призна тя. И все пак трябва да тръгвам. И с тези думи си тръгна. Останах там още няколко минути, преди да платя сметката и да се отправя към вкъщи. По-рано в тази мрачна съботна сутрин, когато Минди ми се обади да ме покани на неочакван обяд, бях в гаража и сортирах вещите на Джими. Неведнъж бях отлагала тази задача. В началото я отлагах, защото беше твърде болезнено. После я отлагах, защото бях твърде уморена. Но сега, 3 години по-късно, вече беше време. Планирах да попътувам малко това лято. Това означаваше, че в гаража трябваше да се отвори достатъчно място, за да паркирам новата си, лъскава малка кола. Върнах се към заниманието си с натежало от разказа на Минди сърце. Джими беше купил малката разнебитена къща на Капитол Хил 5 години преди да се срещнем и се беше заловил да я ремонтира. Беше изциклил и полирал прекрасните стари дървени подове. Беше пребоядисал и беше поставил красиви гипсови корнизи навсякъде. Беше изтръгнал от стените старите тръби и кухненски шкафчета и ги беше заменил с нови водопроводи и шкафчета по негов собствен дизайн и изпълнение. Когато се оженихме, аз продадох апартамента си в центъра и се преместих при него.
Една от предстоящите ми задачи беше да пласирам някъде всичките му дърводелски инструменти. Друга да опаковам и раздам дрехите му. Родителите ми се бяха върнали в Сиатъл няколко месеца след погребението. Майка ми беше настояла да прибере в кашони дрехите на Джими и да накара баща ми да ги занесе в гаража. Така ще продължиш напред, каза ми. Искаше да ги подари на армията на спасението още тогава, но аз заявих, че ще се оправя с това сама и наистина възнамерявах да го сторя. Найлоновата торба със сватбения смокинг на Джими беше най-отгоре във втория кашон, който отворих. Видът му ми дойде твърде много. Свлякох се на земята и избухнах в сълзи. Отново. Но после се стегнах и продължих с задачата. Сложих смокинга на купчината за дарение и продължих с сортирането на дрехите. Нямаше нещо, което Джеймс Друри да не бе правил както трябва. Докато преглеждах дрехите му, много от които все още бяха в торби от химическото чистене, наново усетих липсата му. Едва след като си отиде, разбрах колко добре се е грижил за мен. Имаше застрахователни полици, за чието съществуване не подозирах. Една от тях изплащаше изцяло направената ипотека. Друга ми оставяше достатъчно средства, за да мога да се пенсионирам веднага, щом навърша необходимата възраст, без да се налага да работя по-дълго, отколкото бих желала. Ето такава стабилност исках и за Минди. Наистина вярвах, че най-накрая е открила човек, който истински я обича, който й създава чувство на сигурност. Контрастът между моята и нейната ситуация беше поразителен и ужасно тъжен. Много често планирането да свършиш някаква работа се оказваше много по-лошо, отколкото да се отдадеш на нея и да я свършиш. До 6 часа същата вечер работата, която бях отлагала с години, защото ми се струваше невъзможна, беше до голяма степен свършена. Натъпках контейнера за буклук догоре и приготвих купчина от 10 издути черни торби, готови да отпътуват към благотворителната фондация. Едно обаждане до Дон Уилямс, учител по трудово обучение и член на факултетния съвет в гимназията Франклин, доведе до изпълненото му с готовност обещание да намине на следващия ден с пикап и да събере всички инструменти, които вече не ми трябваха. Точно след като затворих, се сетих за пушките. Не на Джими. Той нямаше оръжие. За пушките на Лари Харшоу. Видях ги вечерта на годежното им парти. Лари ме развеждаше из просторната си къща с прекрасен изглед към залива Елиот в Магнолия, един от най-хубавите стари квартали в Сиатъл. Беше ме отвел в облицования си с дървена ламперия кабинет, където разгледах колекцията му от огнестрелни оръжия, заключена зад стъклена витрина. На бюрото му мярнах писмо в рамка. Оказа се благодарствена нота от Националната асоциация по огнестрелни оръжия, които го възхваляваха за дългогодишното лоялно членство. Беше подписана с изкусен почерк от самия бивш президент на асоциацията Чарлтън Хестън. Тогава тъкмо се бях запознала с Лари Харшоу. Той беше сгоден за една от най-добрите ми приятелки. Исках да му направя добро впечатление, затова се направих на много по-заинтригувана от колекцията му, отколкото бях. Това беше първото ми и последно ходене в кабинета на Лари. Но сега си спомних злокобното присъствие на всички онези пушки. Вероятността да има и други, които не бях виждала, ме изпълваше с плашещо чувство на смъртен страх. Ами ако? Грабнах телефона и набрах номера на мобилния на Минди. Тя не вдигна, а аз не оставих съобщение. През следващия половин час обикалях напред-назад из къщата, опитвайки се да реша какво да правя. Да се обадя на ченгетата и какво да им кажа. Че се страхувам нещо да не се случи на една приятелка, че съпругът й може да я нарани, при положение, че не разполагах с абсолютно никакви доказателства. Най-накрая, неспособна да се отърся от чувствата си, скочих във Фолксвагена и отидох на място. Като всички къщи над плажа, и тяхната бе обърната с фасадата към прекрасния изглед. Влизаше се през задния вход, който отвеждаше към тяхна алея. Още със слизането от колата чух гласове от към отворената врата на гаража. Оставих открехната вратата на колата и се заслушах. «Хайде, Уес!» различих гласа на Минди. «Ще трябва да се постараеш повече. Сграбчи ме за ръцете и стискай с все сила. Трябват ни синини. Ясно видими синини. После искам да ме зашлевиш през устата с опакото на ръката си. За щастие Лари е левичар, също като теб». Потръпнах, щом чух притъпения плясък от съприкосновението на плът с плът. Но шамарът явно не беше достатъчно силен, за да задоволи Минди. «Още веднъж», нареди тя. «До кръв». Чух нов удар, последван от мъжки глас. «Мамка му! Цялата ми риза е опръскана. Господи, Уес! Не знаех, че си такъв проклет марморко. Добре, че не се налага ти да дръпнеш с пусъка.
Ще се погрижа ризата на Лари също да е опръскана с моята кръв. А сега се умитай от тук. Очаквам го всеки момент. Не те искам наблизо, когато той се прибере. Сигурна ли си, че ще се получи? Естествено, увери го Минди. Веднага, щом ченгетата се появят, ще ги изпратя право при Франсин. Днес след обед ти изговорих такава камара глупости, че със сигурност ще го изкарат самозащита. Франсин, аз бях онази с камарата глупости. Не Лари Харшоу се готвеше да убие Минди. Беше точно обратното и аз бях предвидена да бъда основният свидетел, че е било при самозащита. Известно време стоях като вкаменена на мястото си. Най-накрая успях да се размърдам. Скочих в колата, затръшнах вратата, запалих двигателя и отпраших надолу по хълма. Беше ме страх да не би ОС да ме е последвал, затова свих в една алея 2 къщи преди кръстовището. Броени секунди по-късно пикапът Додж Рам, който бе паркиран до гаража, изръмжа надолу по хълма. Шофьорът спря в дъното на алеята и ми се стори, че се огледа в двете посоки. Притаих дъх, но той явно не беше успял да види автомобила, с който потеглих. Или не забеляза колата, спряла в алеята. Имах чувството, че мина цяла вечност, но накрая той потегли и изчезна от погледа ми. От мястото, където бях спряла, не успях да видя регистрационния му номер, а определено не възнамерявах да го следвам, за да го зърна по-отблизо. Тък му се канех да се обадя на 911, когато по улицата се зададе друга кола и като даде мигач, зави по алеята. Оплашена до смърт, осъзнах, че зад мен блестят фаровете на кадилака на Лари Харшоу. Врътнах ключа, за да стартирам двигателя и дадох на заден. Последвах Лари нагоре по хълма, като яростно му присветвах на дълги. Той спря на половината път нагоре към къщата си и излезе от автомобила. «Какво обичате?» извика. «Нещо не е наред ли?» «Да», казах. «Никак не е наред. Аз съм Франсин. Франсин Друри. Трябва да говоря с теб, Лари. Много е важно». «Ами, заповядай вкъщи», покани ме той. «Ще поговорим там». «Не», отчаяно викнах аз. «Не можем да отидем в къщата». «Защо не? Какво има? Да не се е случило нещо с Минди?» «Господи, тя добре ли е?» «Лари, трябва да ме изслушаш. Минди е добре, но си има приятел. Двамата планират да те убият и да изкарат убийството самозащита. Чух ги да обсъждат плана си преди няколко минути. Да ме убият ли? Шегуваш ли се? Минди ме обича и не би навредила и на муха. Това е най-абсурдното нещо, което съм чувал. Откъде ти хрумна такава ужасна идея? Не си пила, нали, Франсин?» «Разбира се, че не съм пила. Стоях пред вратата на гаража. Чух ги да си говорят. Минди и някакъв тип на име Уес. Сигурно имаш предвид Уес Нунан», уверено каза Лари. «Трябва да ти кажа, че Уес ми е много добър приятел. Сигурен съм, че се е получило някакво абсурдно недоразумение. Заповядай вкъщи, Франсин. Ще го обсъдим, ще изпием по питие и ще се посмеем, защото накрая ще разплетем тази история. Не ме ли чуваш?» Настоях отчаяно. «Минди ще те убие и ще нагласи нещата така, сякаш си я нападнал. Никога не би направила такова нещо». Поклати глава Лари. «Хайде, ела!» Заваля. «Нямам намерение да стоя тук и да се измокря, спорейки за тази глупост. Идваш ли или не?» «Не», отвърнах. «Но моля те, не отивай там». «Напротив, тръгвам», каза той. И го направи. Качих се отново в колата си, грабнах мобилния си телефон и набрах 911. «Вашингтонска щатска полиция», каза глас. «За какъв спешен случай се касае?» «Казвам се Франсин Друри». Представих се. «Намирам се в Магнолия в Сиатъл. Един човек ще бъде убит». Все още говорех по телефона и тъкмо давах адреса на Минди, когато чух отчетлив пукот, изстрел от пистолет. Настъпи тишина, последвана от нов изстрел. «Господи Боже!» възкликнах в телефона. «Моля ви, побързайте». Тя го направи. «Застреля го. Изпратете и линейка». Стоях разтреперана, облегната на покрива на костенурката си, когато покрай мен нагоре по хълма прелетяха 2 сини полицейски коли и линейка с пищящи сирени и мигащи светлини. Никога не се бях чувствала по-безполезна. Как не можах да го накарам да ми повярва? Трета полицейска кола спря до мен и от нея слезе униформен служител. «Госпожа Друри», попита той. «Вие ли се обадихте на 911?» «Да», успях да промълвя аз. «Да, аз». После избухнах в сълзи. «Вината е моя», избъбрих. Чух я да казва, че ще го убие. Опитах се да го предупредя, но той не искаше да ме чуе, а сега е мъртъв. Радиостанцията на полицая се включи. Чух неясен глас, но не можех да различа думите. «Седнете, моля».
Подкани ме полицаят. Ще ви донеса вода. Подчиних се. Бях твърде слаба, за да възразя или да направя нещо друго, освен онова, което ми казваха. Седнах, където ми беше посочил. Сега по улицата бяха излезли други хора, стичаха се от съседните къщи, опитваха се да разберат какво се е случило. Минути по-късно линейката с рев се върна надолу по хълма. Тълпата зяпачи се раздели, за да й направи път. Това е жертвата. Мъж, обясни полицаят и ми подаде бутилка минерална вода. На табелката на гърдите му пишеше сержант Лаури. Само го е ранила. Повърхностна рана на рамото. Водят го в Харбървю. Ще се оправи. Ами Минди? Попитах. Тя как е? Сержант Лаури извади малко тефтерче. Така ли се казва? Минди коя? Минди Харшо, отвърнах. Тя как е? Лаури поклати глава. Нещата не са се развили според очакванията й и тя е обърнала пистолета към себе си. Искате да кажете, че се е самоубила? Заекнах аз. Мъртва ли е? Сержант Лаури кимна. Опасявам се, че да. Надявам се, че не ви е била приятелка. Мислех, че е... Тихо промълвих аз, преглъщайки напиращите сълзи. Но явно съм грешала. Ян Ранкин. Слабост. Обикновено вечер Денис Хеншел си вземаше работа за вкъщи. Не, че някой подозираше. Пък и едва ли колегите му надзиратели в затвора ги беше еня. Според тях Денис беше особняк, който седеше по цял ден в кабинета си и четеше старателно кореспонденцията. А линийката и нощчето за рязане му бяха винаги под ръка. Трябваше да внимава с тези нощчета. Едно от професионалните му правила. Държеше ги заключени, далеч от ловки пръсти. Всяка сутрин отключваше шкафчето на бюрото си и ги преброяваше, а после взимаше едно, винаги само едно. Когато острието му се изтъпеше, той го носеше вкъщи и го изхвърляше в кошчето за буклук в кухнята. Чекмеджето на бюрото му в офиса оставаше заключено през остатъка от деня, както и вратата на кабинета му, ако той не беше вътре. 2-минутна почивка, за да се изпикае. И тогава заключваше вратата след себе си, оставил нощчето в чекмеджето, заключил и самото чекмедже. От повечко предпазливост глава не боли. Шкафът му за документи беше подсигурен с вертикален метален лост, който свързваше дръжките на всичките 4 чекмеджета. При първото си посещение комендантът не каза нищо по отношение на тази допълнителна предпазна мярка, но докато разговаряше с Денис, очите му непрекъснато отскачаха към високия зелен шкаф. Останалите надзиратели го подозираха, че крие вътре разни неща, например порно списания и уиски. Разправяха, че се спотайва в кабинета си, в едната ръка стиснал гърлото на бутилката, а с другата бръкнал в панталоните си. Не предприемаше никакви опити да разпръсне слуховете, даже му харесваше, че колегите са му измислили друг живот. В действителност шкафът съдържаше само подредена по азбучен ред кореспонденция, писма между затворниците и техните приятели и семейства отвън. Това бяха писмата, щамповани с печат, не подлежи на изпращане. Едно писмо не подлежеше на изпращане, ако издаваше твърде много подробности от ежедневието в затвора или ако звучеше заплашително. Псовните и сексуалният контекст бяха допустими, но щом се разчу, че Денис влиза в ролята на затворнически цензор и чете писмата преди изпращане, тонът на повечето писма стана доста сдържан. Това влизаше в задълженията му и той ги изпълняваше прилежно. Линийката подчертаваше някое спорно изречение. Сетне идваше ред на нощчето. Изрезките се пазеха в шкафа, залепени върху лист, хартия с отбелязани върху него датата на писмото, самоличността на затворника и причината за изрязването. Всяка сутрин го чакаше нова купчина входяща поща. Всеки следобед проверяваше изходящата. Пликовете за изпращане бяха адресирани и с налепени марки, но не се запечатваха, докато Денис не одобри съдържанието им. Отваряше входящата поща с помощта на дървен нож за писма, който си беше купил от антикварен магазин на улица Кокбърн. Беше африкански, с гравирана дръжка, наподобяваща издължена глава. Ножът също се пазеше под ключ в кабинета му. Тази стая не винаги беше служила за офис. Той предполагаше, че в началото е била някакъв склад. Беше около 2,50 на 2,50 с два малки прозореца високо на едната стена, запречени с решетки. Въгъла срещу шкафа за документи имаше метални тръби, а през тях, изглежда, пътуваха звуци от други места, разкривени гласове, излаяни заповеди, звън и потропване. Денис беше поставил няколко плаката на стените. Единият изобразяваше мрачната пустота на Гленко, място, което никога не беше посещавал въпреки редовните обещания, които си правеше,
а другият представляваше фотография на едно от рибарските селища в Ист Нюк, заснета от към пристанищната стена. Денис харесваше еднакво и двата плаката. Като се взираше в единия или в другия, се пренасеше в дивите планини или на морското крайбрежие и си осигуряваше кратък отдих от звуците и миризмите на затвора на нейно кралско величество в Единбург. Миризмите бяха най-отвратителни сутрин. Отваряха се спарени килии. Затворниците се понасяха на закуска немити, като се чешеха и оригваха. Той рядко имаше пряк контакт с тези мъже. Въпреки това, имаше чувството, че ги познава. Познаваше ги чрез писмата им, изпълнени с непохватни изречения и правописни грешки, но достатъчно красноречиви и понякога дори затрогващи. Прегърни децата от мен. Опитвам се да мисля само за добрите времена. Всеки ден, в който не те виждам, нещо в мен се прекършва. Когато изляза, ще започнем на чисто. И излизането. В много от писмата се говореше за този вълшебен момент, когато грешките на миналото ще бъдат заличени, а новото начало ще стане възможно. Дори старите кучета, онези, които щяха да прекарат по-голямата част от живота си в затвора, обещаваха, че никога повече няма да се отклоняват от правия път, че занапред ще правят всичко както трябва. Пак ще пропусна годишнината ни, Джин, но ти неизменно си в мислите ми. Слабо утешение за съпруги като Джин, чието писма се простираха на повече от 10 страници, изпълнени с ежедневната агония на живота без силна половинка. Джони направо подивява. Там. Докторът каза, че това допринася за състоянието ми. Той има нужда от баща, но получавам само още и още хапчета. Джини там. Животът им по-отделно се беше превърнал в нещо като сапунена опера за Денис. Разменяха си писма всяка седмица, въпреки че Джин не пропускаше свиждане. Денис обичаше да наблюдава пристигащите посетители, като се опитваше да познае кои от тях пишат писма. После ги гледаше как се насочват към някоя маса и това му помагаше да свърже затворник и кореспондент. Там и Джин винаги се ръкуваха, никога не се прегръщаха, нито се целуваха, изглеждаха почти засрамени от по-разпуснатото поведение на околните двойки. Денис рядко цензурираше писмата им, дори и в оскъдните случаи, когато изникнеше някое спорно изречение. Неговата собствена съпруга го беше напуснала преди 10 години. Той все още държеше нейни снимки върху камината. На една от тях тя го държеше за ръка и се усмихваше в обектива. Понякога Денис гледаше телевизия, седнал на дивана с бира в ръка, а очите му внезапно се насочваха към снимката. Подобно на Гленко и пристанището, тази снимка го отнасяше на друго място. После ставаше и отиваше до кухненската маса, където беше разпръснал писмата. Не отнасяше вкъщи всички писма, а само онези, в които се разкриваха интересни за него взаимоотношения. Беше си купил факс и копирна машина в едно. Според консултанта в магазина излизаше по-евтино, отколкото да си купиш отделно копирна машина. Вадеше писмата от кожената си чанта и ги поставяше в копирната машина. На следващата сутрин оригиналите се връщаха обратно с него в кабинета му. Съзнаваше, че върши нещо нередно. Знаеше, че комендантът би се ядосал или най-малкото смаял. Но не смяташе, че вреди някому. Никой друг нямаше да ги прочете. Тези писма бяха само и единствено за него. Един от по-новите затворници се очертаваше доста интригуващ образ. Пишеше по няколко пъти на ден, очевидно имаше достатъчно пари за марки. Приятелката му се казваше Джема и беше бременна, но бе загубила бебето. Томи се притесняваше, че се е случило по негова вина, че шокът от осъждането му е причинил аборта. Денис още не беше виждал Томи, но усещаше, че би могъл да помогне с няколко окуражителни думи. Но нямаше да го стори. Нямаше да се намесва. Преди няколко месеца вниманието на Денис привлече друг затворник – Морис. Пишеше по 1-2 писма на седмица, огнени любовни писма. Денис имаше чувството, че всяко е до различна жена. Веднъж му показаха Морис на опашката за закуска. На външен вид не беше нищо особено. Клющав екземпляр с някак крива усмивка. Някой идва ли му на свиждане? Попита Денис надзирателя. Шегуваш ли се? А Денис свира мене, озадачен. Жените, на които пишеше Морис, живееха в града. Нямаше причина да не го посещават. Адресът му и затворническият му номер бяха отпечатани върху всяко писмо. В един момент комендантът извика Денис в кабинета си и го информира, че от тук нататък на Морис се забранява да изпраща каквито и да било писма. Оказа се, че никаквецът избирал случайни имена от телефонния указател и пишел до напълно непознати жени, описвайки в подробности фантазиите си.
Надзирателите се смяха от сърце на случката. Сигурно се е надявал, че ако изпрати достатъчно писма, все някъде ще му излезе късметът, чу се коментар. И нищо чудно. Някои жени отвън дават мило и драго за някой загорял затворник. А, да, загорелите затворници. Такива в затвора на нейно кралско величество в Единбург с лопата да ги ринеш. Но Денис знаеше кой на практика командва парада. Пол Блейн. Блейн беше класи над крадците и наркоманите, които кръжаха около него, без той изобщо да ги забелязва. Когато вървеше из коридорите на затвора, сякаш излъчваше невидимо силово поле, което отблъсваше всички и никой не можеше да го доближи на повече от една ръка разстояние, освен ако самият той не го допусне. Имаше си адютант, Чипи Чалмърс, чието подлизурско присъствие напомняше за наличието на силовото поле. Всъщност на никого и презум не би му минало, че Блейн има нужда от бавачка. Беше висок над 1,90 м, широкоплещест. Винаги държеше и умруците си полусвити. Вършеше всичко бавно, обмислено. Не беше тук, за да си създава врагове, нито пък да има търкания с надзирателите. Просто искаше да си излежи времето и да се насочи натам, където го очаква империята му. Въпреки всичко от мига, в който прекрачи прага на затвора, Блейн се превърна в негов естествен лидер. Бандите и групичките ходеха на пръсти около него, като му засвидетелстваха уважение. Присъдата му беше 6 годишна, по обвинение в данъчни измами и злоупотреби. Вероятно щеше да излезе след малко повече от 3, а вече беше излежал няколко месеца в предварителния арест. Беше свалил няколко килограма след пристигането си, но изглеждаше още по-добре, въпреки сивия оттенък на бузите си, същият тебеширен вид, който всички затворници придобиваха, затворнически тен, така го наричаха. Когато съпругата на Блейн му идваше на посещение, в залата се струпваха повече надзиратели от обикновено не защото се опасяваха от безредици, а защото женитбата на Блейн беше доста сполучлива. Болезнено сполучлива, бе прошепнал един надзирател на Денис с намигване. Казваше се Селина. На 29, с 10 години по-млада от Блейн. Когато надзирателите й обсъждаха на закуска, Денис трябваше да си държи езика зад зъбите. Работата беше там, че той знаеше много повече неща за нея. Знаеше почти всичко. Тя живееше в Бързден, луксозното предградие на Глазгоу, посещаваше съпруга си на всеки 2 седмици, макар да беше едва на 40 мили от затвора. Но пък му пишеше писма. Изпращаше му по 4-5 в отговор на всяко негово. А какво имаше вътре? Болезнено, отчаяно лелея на точения, изпитвам цялостна агония. Казвам ти, Пол, аз съм тотално, напълно оглупяла от любов. Ако беше тук, щях да те яздя до сутринта. Пасажи като този се преплитаха с клюки от ежедневието. Илейн неистово фантазира. Аз разбирам, кара 30-те. Мисля да кажа на Бил, да се опита да й повдигне духа. Тези откъслечни изречения имаха същата притегателна сила за Денис, както и по-личните неща, помагаха му да усети живота на Селина. В едно от първите си писма тя дори беше приложила своя снимка. Позираше в къса пола и оскъдно бюстие, наклонила глава и вдигнала ръце на хълбоците си. Последваха още снимки. Денис се беше опитал да ги фотокопира, но не влязоха във факс машината му, затова отиде до близката книжарница, за да използва тяхната техника. Копията бяха зърнести, далеч не отлични. Въпреки това, влязоха в колекцията му. Снощи се опитах да се задоволя в леглото, но не беше същото. И как би могло? Сложих твоя снимка на възглавницата до мен, твърде бледо копие на оригинала. Надявам се, че снимките, които ти изпращам, успяват да повдигнат духа ти. Друго интересно няма. Нашите адски много, Евала разпитваха изтрещялата Хелън, голяма излагация. Фред замина на север. В други писма разказваше колко трудно й било да свързва двата края. Не била намерила работа, но все още търсела. Денис се беше поразровил малко и бе открил вестникарски статии, съобщаващи, че полицията се е провалила в опитите си да открие милионите на Блейн. Милиони? Тогава от какво се оплаква Селина? Последния път, когато тя дойде на свиждане в затвора, Денис бе помолил един от надзирателите да му съобщи. Като влизаше в залата, му беше нервно. Нямаше представа защо. И ето, че я видя. Седеше с гръб към него, кръстосала крака, полата й се беше вдигнала високо на бедрото и разкриваше загоряла на слънцето мускулеста плът. Тясна бяла блузка с розов кашмирен половер над нея. Руса коса, буен водопад, плиснал над едното й рамо. Страхотна е, ухили се надзирателят. Дори по-хубава, отколкото на снимките, едва не изтърси Денис.
После усети погледа на Блейн върху себе си и извърна очи точно докато Селина се обръщаше да види какво е привлякло вниманието на съпруга й. Денис бързешком се върна в кабинета си. Но няколко дни по-късно, докато минаваше по един от коридорите, се натъкна на Блейн и Чалмърс, които вървяха срещу него. «Прекрасна е, нали?» каза Блейн. «За какво говориш?» «Знаеш за какво говоря». Блейн му препречи пътя и го изгледа отгоре до долу. «Сигурно трябва да ти благодаря». «За какво?» Блейн свира мене. «Знам ги аз, надзирателите. Някои биха запазили снимките за себе си». Последва пауза. «Казаха ми, че си от кротките, господин Хеншал. Това е хубаво. Уважавам го. Писмата само ти ги виждаш, нали? Никой друг». Денис успя да поклати отрицателно глава, без да отмества поглед от очите на Блейн. «Това е хубаво», повтори гангстерът. И се отдалечи, а Чалмърс го последва, залепен за гърба му, като хвърли злобен поглед към Денис. Още ровене. Още от гимназията Блейн все си навличал неприятности. На 16 станал водач на банда, която тероризирала крайните квартали на Глазгол. Лежал в затвора за убийство при самозащита, после едва избегнал същата съдба за съучастничество в убийството на сина на друг гангстер. С времето поумнял и започнал да набира собствена полева сила. Цял отряд войници, които действали под негова команда. Репутацията му растяла, вече нямало нужда да осакатява или заплашва. Имало други, които да вършат тези неща от негово име, а той взел да носи костюм и всеки ден да ходи на работа в истински офис, управлявайки фирма за таксиметров превоз, охранителна компания и дозина други предприятия. Селина се беше появила на сцената първо като рецепционистка, после му станала секретарка, а накрая се беше издигнала до негов личен асистент, преди да се оженят пред множество наподобяващо сцена от кръстника. Но тя не беше тъпа блондинка. Произхождаше от добро семейство и беше завършила колеж. Колкото повече Денис мислеше за нея, толкова по-трудно му беше да я възприеме като оглупяла от любов. Това също сигурно беше за прикритие. Определено обработваше Блейн, захранваше го с фантазии. Защо? Един таблоид предлагаше обяснение, спечелившата комбинация от ум и красота, под ръководството на изкусен манипулатор. Възможно ли е мадамата на гангстера да продължи да управлява бойното поле, без да попада под кръстосания огън? Седнал на кухненската маса в дома си, Денис се замисли над това. Сетне разгледа отново снимките й и помисли още малко. Вечерята му истина, телевизорът остана невключен, а той четеше и препрочиташе писмата й. Виждаше я в съзнанието си, загорелите й крака, дългата й коса, ясни, невинни очи, лице, което привлича всички околни погледи. Ум и красота. Сложи я до съпруга й и ето ти красавицата извяра. Денис се насили да хапне малко от пържените яйца с бекон, които бяха започнали да се втвърдяват, и започна да брои оставащите дни до уикенда. В събота сутринта паркира колата си до бордюра на улицата пред дома й. Очакваше нещо по-добро. Вестниците я наричаха имение, но в действителност си беше обикновена самостоятелна двоетажна къща, вероятно от 60-те години на 20 век. Предният двор беше павиран, за да осигури няколко места за паркиране. Отпред се виждаше спортен сребрист Мерцедес. До него имаше по-голям автомобил, покрит с брезент. Денис предположи, че е колата на Блейн, прибрана до завръщането му. На всеки прозорец имаше мрежести пердета, зад които не се виждаха признаци на живот. Денис си погледна часовника. Още нямаше 10. Бе предположил, че тя ще спи до късно през уикенда, като повечето му познати. Той обаче неизменно се будеше преди зазоряване и не успяваше да заспи отново. Тази сутрин отиде в кварталното кафене, прочете си вестника, докато закусваше препечени филийки с сладко и чай. Сега отново изпита жажда и осъзна, че е пропуснал да си вземе бутилка вода, може би някой и друг сандвич и нещо за четене. Колата му не беше единствена на улицата, но знаеше, че ще направи впечатление, ако остане там цялата сутрин. Но пък тук вероятно бяха свикнали да са под обсадата на репортери и подобни. Поради липсата на друго занимание включи радиото и превъртя 8 или 9 станции, преди да избере една, по която вървеше основно класическа музика и почти нямаше говорене между мелодиите. Измина още час, без да се случи нищичко. Сетне пред къщата спря автомобил и наду клаксона 3 пъти. Беше старо Волво с избледнял цвят. Мъжът, който слезе от него, беше среден на ръст, с нормално телосложение и зализана назад коса. Носеше черна тениска си якичка
черни дънки и черно кожено палто до под коляното. И слънчеви очила, въпреки посивялото небе. Той също имаше тен, вероятно получен в някой от солариумите в града. Влезе в двора, приближи се към къщата и потропа на вратата с юмрук. Нещо стърчеше от устата му. На Денис му се стори, че е коктейлна сламка. Селина вече беше облякла връхната си дреха, дънково яке с сребристи капси. Белите й панталони бяха впити по тялото. Мимоходом целуна посетителя по бузата и се извъртя, когато той се опита да я прегърне през кръста. Изглеждаше зашеметяващо и Денис осъзна, че е затаил дъх. Опита се да не стиска волана толкова силно и отвори прозореца, за да долови разговора им, докато вървяха към чакащата ги на улицата кола. Мъжът се приведе към Селина и прошепна нещо. Тя го перна по рамото. Фред изписка. Мъжът, наречен Фред, се изкикоти. Селина огледа колата му и поклати глава. Ще вземем Мерцедеса. Че какво има на моята? На нищо не прилича, Фред. Ето какво има. Ако искаш да изведеш момиче на шопинг, ще ти трябва по-класно превозно средство. Върна се в къщата за ключовете си, докато Фред отваряше дворната порта. После двамата се качиха в колата на Селина. Денис не си правеше труда да се прикрива. Вероятно, част от него искаше Селина да го види, да разбере, че има обожател. Но той сякаш беше невидим, тя продължаваше да си говори с Фред. Фред замина на север. Но Фред не беше заминал на север. Ето го тук. Защо беше излъгала? Може би, за да не събуди подозрение у съпруга си. Палавница, измърмори Денис сам на себе си, следвайки малкия сребрист автомобил. Селина беше дяволски добър шофьор, но трафикът по посока центъра на града се влачеше едва. Всички излизаха да пазаруват в събота. Денис с лекота успяваше да държи Мерцедеса под око и го последва в подземния паркинг на един от огромните молове. Селина се изкачи до трето ниво, където изчака една жена да изкара колата си, за да заеме мястото и последното свободно. Денис беше принуден да рискува и се насочи към следващото ниво, където имаше предостатъчно места за паркиране. Заключи колата си и слезе обратно на долния етаж, точно когато Селина и Фред влизаха в търговския център. Държаха се като гаджета. Селина пробваше различни комбинации от дрехи, а Фред кимаше одобрително или свиваше рамене. След час вече му беше писнало. От мола се отправиха към бутиците от другата страна на площад Джордж. Селина носеше 3 чанти, а Фред – още 4. Тя се опита да го придума да пробва едно кафяво велурено сако, но той не си купи нищо. Всички покупки досега бяха нейни и, както Денис не пропусна да забележи, бяха платени от нея. Неколко стотин паунда, по негови изчисления, отброени от навита на роло пачка в джоба на якето й. Толкова за оплакванията и Дублейн, че едва свързвала двата края. Седнаха да обядват в италиански ресторант. Денис реши, че има време за почивка. Изтича до един пъб, за да използва тоалетната, след което си купи сандвич, бутилка вода и ранното издание на вечерния вестник. Какво правя по дяволите? Запита се, докато развиваше сандвича си. Но после се усмихна, защото му беше забавно. Всъщност, отдавна не помнеше да си е прекарвал толкова добре в събота. Когато се появиха откъм ресторанта, Фред имаше вид на човек, освежен с повече от една чаша вино. Беше обвил свободната си ръка около раменете на Селина, докато не изпусна няколко от турбите. След това се концентрира върху носенето на покупките. Запътиха се обратно към търговския център. Денис последва Мерцедеса и не след дълго видя, че се е насочил обратно към къщата й. Мерцедесът вече беше паркиран в алеята, когато Денис мина край него. Хвърли поглед наляво и с изумление видя, че докато затваряше вратата от страната на шофьорското място, Селина се взираше в него. Тя присви очи, сякаш се мъчеше да си припомни откъде го познава. Накрая се обърна и помогна на улюляващия се Фред да влезе в къщата. Секретарката на коменданта, госпожа Биитън, омекна като масло, когато Денис и обясни защо му е необходимо досието. В писмата напоследък се споменава лице на име Фред. Искам да проверя дали е някой, за когото би трябвало да знаем. Това беше достатъчно основателна причина за госпожа Биитън да издири досието на Пол Блейн и да го предаде на Денис. Денис й благодари и се прибра в кабинета си, като заключи вратата след себе си. Досието беше дебело, твърде обемно, за да го фотокопира. Затова Денис се залови да чете. Не след дълго попадна на Фред. Фредерик Харт, фиктивен шеф на фирма за таксиметров превоз, която в действителност принадлежеше на Блейн. Фред беше влизал в съприкосновение с властите по обвинения за сплашване на конкуренция и различни побои. Беше разследван, но не и осъден. Не се споменаваше за съпруга на име Хелън,
Но Денис откри каквото търсеше в една вестникарска изрезка. Фред се оказа женен с 4 деца в тинейджърска възраст. Живееше в бивша общинска къща, оградена с почти 3-метрова стена. Имаше дори лошокачествена снимка на значително по-млад на вид мъж, който, намръщен, напускаше сградата на съда. «Здравей, Фред!» прошепна Денис. Когато пристигна следващото писмо на Селина, сърцето на Денис затоптя, сякаш то беше адресирано до него, а не до съпруга й. Подуши плика, разгледа написания на ръка адрес, не бързаше да го отваря. Разгъна хартията. Един единствен лист, изписан от двете страни. Започна да чете. Чувствам се много самотна, когато не си до мен. Хелън се отбива понякога и ходим на пазар. Лъжкиня. Понякога не излизам от къщата дни наред, така че знам какво е да си затворен. Но друго си е с приятна компания, помисли си Денис. Започна да минава към Берстен и вечер. Понякога паркираше няколко пресечки по-нататък и се преструваше на жител от квартала, излязъл на разходка. Минаваше край къщата и поне няколко пъти и току спираше отпред, за да види колко е часът, да си завърже обувката или да проведе въображаем разговор по мобилния си телефон. Ако времето беше лошо, оставаше в колата или просто караше наоколо. Опозна квартала й, дори запомни някой от съседите й. И те на свой ред също вече го познаваха, най-малкото по физиономия. Вече не беше непознат и затова не беше и подозрителен. Може би предполагаха, че току-що се е нанесъл в квартала. Започнаха да му кимат и да му се усмихват. На 2-3 пъти дори го заговориха. А сетне една вечер, докато шофираше по нейната улица, видя на една табела «Продава се». Първата му мисъл беше: аз мога да купя тази къща. Ще я купя и ще съм близо до нея. Но после осъзна, че табелата води право към двора на Селина. Дали Блейн знаеше това? Едва ли в кореспонденцията не се споменаваше нищо такова. Разбира се, вероятно го бяха дискутирали при свижданията. Но Денис имаше чувството, че това беше поредната тайна, която тя пазеше от съпруга си. Но защо продаваше къщата? Дали това не означаваше, че наистина има парични затруднения? И ако да, откъде се беше взела топката пари в джоба й, Денис паркира до бордюра и си записа телефонния номер от табелата. Опита се да позвани от мобилния си, но съобщение, оставено на секретаря, го информира, че Агенцията за недвижими имоти отваря в 9 сутринта. Обади се отново на следващата сутрин и обясни, че проявява интерес към къщата. «Продавачът бърза ли?» попита той. «Какво имате предвид, сър?» «Просто се питах дали цената подлежи на коментар, ако излезе сериозно предложение». «Цената е фиксирана, сър. Това обикновено означава, че собствениците бързат да продават. Още се продаде бързо. Препоръчвам ви да си уговорите оглед още тази седмица, ако проявявате интерес». «Оглед ли?» Денис задъвка долната си устна. «Добра идея, да. Тази вечер имам свободен час, ако ви устройва». «Тази вечер? В 8. Денис се поколеба. «В 8. Повтори. «Отлично. А името ви?» Той преглътна с усилие. «Дени. Казвам се Франк Дени. Може ли да си запиша телефона ви, господин Дени?» Денис се потеше. Продиктува и номера на мобилния си телефон. «Чудесно», каза жената. «Господин Апълби ще ви покаже къщата». «Господин Апълби?» намръщи се Денис. «Наш служител», обясни жената. «Значи собственикът няма да е там?» попита Денис с леко облегчение. «Някои собственици предпочитат така». «Добре. Чудесно. Значи в 8 часа. Довиждане, господин Дени. Благодаря ви за помощта». Прекара остатъка от деня като замаян. В последен опит да прочисти главата си излезе на разходка из затвора. Първо в двора, а после по коридорите. Част от затворниците го познаваха. Не винаги беше работил като цензор на кореспонденцията. Преди беше надзирател, също като останалите. Даваше смени и през уикендите трябваше да живее сред миризмите от кухнята и кофите с изпражнение в килиите. Някои от колегите му говореха, че е пълен идиот да приема свободната позиция на цензор. Това означаваше никаква извънредна работа и никакъв шанс за допълнителна надница. «Мен ме устройства», беше обяснението му. Комендантът се съгласи. Но сега Денис започваше да се чуди. Изкачваше се по металното стълбище към втория етаж, а главата му все още бе замаяна. Знаеше на къде се е запътил, но не беше способен да се възпре. Чалмърс бе подпрял варосаната тухлена стена с туловището си и охраняваше отворената врата до него. Вътре Блейн се беше опънал на леглото, свил ръце под главата си. «Как си днес, господин Хеншал?» викна той и Денис осъзна, че е спрял пред вратата. Сви ръце на гърдите си, сякаш имаше причина за посещението му. «Добре съм.
А ти? Всъщност не се чувствам във форма. Блейн извади едната си ръка изпод главата си и почука гръдния си кош. Старият часовник не е това, което беше. Предполагам, с всички е така. Блейн се усмихна, а Денис се опита да не го прави. На теб ти е добре. Смяната ти свърши, тръгваш си. Можеш да се отбиеш до някой пъб за халба бира или да се прибереш право вкъщи при хубавата, сладка госпожа. Блейн направи пауза. Извинявай, забравих. Жена ти те напусна, нали така? Заради друг мъж ли? Денис не отвърна. Вместо това на свой ред зададе въпрос. А какво ще кажеш за твоята собствена съпруга? Блейн? Селина ли? Същинско злато ми е тя. Но ти го знаеш. Нали четеш всичките ни писма? Не те посещава толкова често, колкото би могла. И защо да го прави? По-добре да стои по-надалеч. Това място се просмуква в теб. Забелязал ли си как миризмата на затвора остава в ноздрите ти дори вечер, когато се прибереш у дома? Би ли искал жената, която обичаш, да идва на подобно място? Той отново отпусна глава назад и се взря в тавана на килията си. Селина най-много обича да си стои у дома и да решава ребуси. Има цели списания, пълни с такива кръстословици. Тя си пада по такива неща. Сериозно. Денис се опита да сдържи усмивката си, представяйки си Селина в тази светлина. Как им викаха, беше нещо акробатики. Жена ти си пада по акробатика. Денис бе готов да се обзаложи. Някаква подобна дума беше. Поклати глава Блейн. Чисто злато ми е тя, помни ми думата. Непременно. Ами ти, господин Хеншал? Доста време мина, откак жена ти избяга. Не се ли появи някоя друга в живота ти? Не е твоя работа. До сега не съм срещал мъж, който да не е развил слабост към нея. Подвикна Блейн ухилен, докато Денис си тръгваше. 100% помисли си Денис. Сигурно не беше само Фред. Може би имаше и други, които финансираха обиколките и по магазините. Или пилееше мангизите на съпруга си без негово знание. И сега се канеше да избяга и да му отмъкне всичко. Денис осъзна нещо. Сега той имаше власт над нея, знаеше неща, които тя не би искала да станат достояние на Блейн. Като стана дума и над Фред имаше власт. Мисълта го затопли през останалата част от разходката. Господин Дени. Същият, каза Денис. А вие трябва да сте господин Апълби. Заповядайте, заповядайте. Господин Апълби беше нисък мъж с наднормено тегло, отдавна прехвърлил 60-те, но прилежно издокаран в делови костюм. Накара Денис да добави името си в списъка на масичката в тесния коридор, а после го попита дали иска описание на къщата. Денис поиска и в ръката му се озова отпечатана брошура, 4 страници, изпълнени с цветни фотографии на къщата заедно с подробности за помещенията и прилежащия двор. Да ви разведа ли или предпочитате да огледате сам? Сам ще се оправя чудесно, благодаря, отвърна Денис. Ако имате въпроси, аз ще бъда тук. Господин Апълби се настани на един стол, а Денис се направи, че разглежда описанието. Тръгна към всекидневната, огледа се, за да се увери, че не се вижда от коридора. Мебелировката изглеждаше нова, но безвкусна. Ярко-оранжев диван, огромен телевизор и още по-голям шкаф за алкохол. В една поставка бяха натикани купища вестници и списания. Денис забеляза, че някои от тях са с кръстословици и ребуси. Така че в крайна сметка Блейн не грешеше напълно по отношение на Селина. Нямаше снимки, нито спомени от ваканции в чужбина. Беше пълно с вещи, изглежда, закупени от някои от големите, модерни молове, тесни вази, прес-папиета, свещи. Денис се върна обратно по коридора и се усмихна на господин Апълби, преди да продължи към кухнята. Там една от стените беше съборена и заменена от стъклена врата, която водеше към трапезария с френски прозорци с изглед към градината. Вградени кухненски уреди с марка Ниджински се казваше в брошурата, след което бе уточнено, че всички уреди, завеси и подови настилки са включени в цената. Накъдето и да беше тръгнала Селина, не възнамеряваше да вземе нищо със себе си. Двете помещения в дъното на долния етаж представляваха претъпкан килер, тоалетна и стая, описана като спалня 4, която обаче по-настоящем се ползваше за склад и беше пълна с кашони и купища женски дрехи. Денис прокара длан по една от роклите по 3 ръба и между пръстите си. Сетне притисна нос в нея, усещайки слаб полъх от парфюма й. На горния етаж имаше 3 спални, като същинската, според брошурата, беше обзаведена с ансамбъл от баярд. Тя беше най-голямата стая и единствената, която се използваше като спалня. Денис дръпна чекмеджетата до косна дрехите й. Отвори гардероба, попи с очи различните й рокли, поли и блузи. Имаше дрехи и на Блейн.
Няколко скъпи на вид костюма, рейрени ризи с копчета за ръкавели. Дали ще ги изхвърли преди да избяга, запита се Денис. Другите две спални явно бяха неговият и нейният кабинет. В неговия имаше лавици с книги, най-вече криминални и военни романи, плюс биографии на спортисти, бюро, покрито с документи и музикална уредба с албуми на Глен Кембъл, Тони Бенет и прочие. Кабинетът на Селина беше нещо съвсем различно. Тук имаше още списания си грословици, но подредени съвсем прилежно. В единия ъгъл се виждаше отдавна неизползвана шевна машина, а в другия – люлеещ се стол. Денис си измъкна един албум с снимки от лавицата и го прелисти, като се спря на фотография от ваканция край морето, на която Селина позираше по розов бански костюм от две части и срамежливо се усмихваше в обектива. Денис хвърли поглед в коридора, чу как господина Пълби кихна на долния етаж, а после извади една от снимките и я пъхна в джоба си. Докато слизаше по стълбите, отново заби нос в брошурата. Чудесен семейен дом, каза му господин Пълби. Абсолютно. И с фиксирана цена. Трябва да реагирате бързо. Обзалагам се, че ще се продаде до утре след обед. Мислите ли? Хващам се на бас. Ще преспя и ще помисля, каза Денис, осъзнавайки, че държи ръката си върху джоба на якето си. Няма да сбъркате, господин Дени, каза брокерът и му отвори вратата. Когато се събуди на следващата сутрин, Денис се намери заобиколен от нея. На път за вкъщи предната вечер беше минал през денонощен магазин, където имаше цветен ксерокс. Реши да не се стиска. Направи 20 копия с отлично качество. Видя, че продавачът аха да го попита за снимката и многото бройки, но явно бе разбрал, че трябва да си държи езика зад зъбите. Снимките й лежаха разпръснати по леглото, дивана на кухненската маса. Имаше една дори на пода в коридора, където я беше изпуснал. Оригинала взе на работа със себе си и го заключи в бюрото. След обед, когато беше часът за посещение, на вратата му се почука. Той отключи. Отвън стоеше един от надзирателите, кръстосал ръце на гърдите си. Идваш ли в мелето? Значи да разбирам, че госпожа Блейн е в сградата, изкоментира Денис, като се стараеше да запази тона си спокоен, макар че сърцето му препускаше. Надзирателят разпери ръце. Време е за шоу, ухили се той. Но за изненада на Денис, Селина не беше сама. Беше довела и Фред. Двамата седяха срещу Блейн, като говореше основно Селина. Денис беше едновременно ужасен и впечатлен. Каниш се да напуснеш съпруга си и на последното свиждане идваш с мъжа, който те топли нощем. Тя играеше опасна игра. Блейн сигурно ще побеснее, когато разбере какво става. А имаше и доста приятели отвън. Денис не вярваше да нарани Селина. Блейн очевидно беше луд от любов по нея. Но на Фред едва ли щеше да му се размине. Убийството би било твърде милостива присъда за него. А ето как си седи, нехайно преметнал ръка през облегалката на стола. Най-обикновено свиждане при бившия работодател и приятел. Блейн му говореше нещо, а Фред кимаше, като внимаваше да стои на прилична дистанция от Селина, за да не може Блейн да разчете езика на телата им. Може би обясняваше фиктивното си пътуване на север и завръщането си при Хелън. Денис осъзна, че мрази Фред, без изобщо да го познава. Мразеше това, което той представляваше, мразеше факта, че очевидно изкарваше пари, а караше онази очукана бричка. Мразеше начина, по който бе прегърнал Селина през кръста онзи път в Глазгол. Мразеше го за това, че имаше повече пари и вероятно повече жени, отколкото Денис можеше да има през целия си живот. Защо Селина се хабеше с него по дяволите? Нямаше никакъв смисъл. Освен ако не й трябваше човек, който да поеме вината след бягството. Някой, върху когото Блейн да излее гнева си. Денис си позволи да се усмихне. Възможно ли беше да е толкова пресметлива, толкова умна? Не се и съмняваше дори за секунда. Да, тя си играеше с Фред, точно както си играеше и със собствения си излъган съпруг. Съвършен план. С изключение на един детайл, самият Денис, който чувстваше, че вече знае всичко, осъзна, че беше позволил на погледа си да се зарее свободно на някъде. Когато примигна, видя, че Селина е обърнала глава към него и го гледа. Тя присви очи и леко се усмихна. За кого от нас беше това? Попита надзирателят до него. Денис знаеше отговора. Селина явно беше разпознала в него мъжа, когото бе видяла да минава покрай къщата й. Тя се обърна да каже нещо на съпруга си, а Фред рязко се извъртя и се вторачи в надзирателите. Ох, колко ме е страх! Измърмори надзирателят до Денис и се закиска. Но Фред не гледаше него, беше впил очи в Денис. Самият Блейн просто се взираше в масата и бавно кимаше,
Сетне каза няколко думи на жена си, която кимна в отговор. Когато стана време да си върви, тя го прегърна по-чувствено от обикновено. На това му викат сбогуване, помисли си Денис. Тя дори помаха на съпруга си, докато вървеше, потраквайки шумно с високите си токчета. Изпрати му още една въздушна целувка, докато Фред оглеждаше помещението, преценявайки останалите жени, доволно напъчен, че си тръгва с най-класната от наличните бройки. Денис се върна в кабинета си и се обади по телефона. Опасявам се, че закъсняхте. Информираха го. Имотът се продаде тази сутрин. Той затвори. Значи тя вече тръгва. И вероятно той никога повече нямаше да я види. Няма какво да стори, нали? Или може би има. Половин час по-късно излезе от офиса си, като заключи вратата, както обикновено. Разходката му и затвора го отведе право край отворената врата на килията на Блейн. Чалмърс пазеше отвън. Имаш посетител, шефе, изръмжа той. Блейн седеше на леглото си, но се изправи на крака и застана с лице към Денис. Какво чуват ушите ми, господин Хеншал? Изглежда си падаш по селина. Видяла те е да минаваш по край къщата. Блейн пристъпи крачка напред. Тонът му беше шеговит, но лицето каменно. Защо ли? Работодателите ти едва ли ще останат въодушевени. Сигурно е сгрешила. Така ли? Запомнила е цвета и марката на колата, зелен Воксхол Кавалер. Да ти е познат. Нещо греши. Значи ще упорстваш. Доколкото си спомням, споменах, че много мъже са впечатлени от нея. Но не всички стигат до крайности, господин Хеншал. Следиш ли я? Наблюдаваш къщата. Тази къща е и моя, нали знаеш? Колко пъти си го правил? От кога душиш наоколо, надничеш през пердетата. Кръвта на Блейн се беше вдигнала в лицето му, а гласът му започваше да потреперва. Денис осъзна, че е притиснат между двамата мъже, Блейн и Чалмърс. Наоколо нямаше други надзиратели. Перверзник ли си падаш, господин Хеншал? Заключен там, в стайчката си, докато разлистваш всичките онези любовни писма. Възбуждаш ли се? Нямаш жена, при която да се прибереш. Затова душиш по чуждото. Как ли ще реагира господин комендантът, ако разбере? Лицето на Денис се сгърчи. Тъпо копеле такова, викна той. Не виждаш ли какво става под носа ти? Тя пилее всичките ти пари и се чука с приятелчето ти Фред. Видях ги. А сега продаде къщата и ще си обере крушите. Току-що присъства на последното си съпружеско свиждане, Блейн, но си твърде тъп, за да го проумееш. Лъжеш. По челото на Блейн бяха избили капчици пот. Лицето му беше мораво, дъхът накъсан. Тя те води за носа от мига, в който си се озовал тук, продължи Денис. Казва ти колко й е трудно, а в същото време пилее купища пари във всеки магазин за дрехи в града. Ходи на шопинг с Фред, да ти кажа, ако не знаеш. Той мъкне торбите, носи ги чак вътре в къщата. И не си тръгва часове наред. Лъжец. Скоро ще разберем, нали така? Можеш да се обадиш вкъщи, да видиш дали телефонната линия още работи, или да почакаш следващото й посещение. Повярвай ми, няма да е скоро. Блейн протегна ръце напред и Денис се уплаши. Но затворникът не го нападна, а се вкопчи в него. Така или иначе Денис се развика, а Блейн се строполи на колене, все още стиснал униформата на Денис. Чалмърс крещеше за помощ, приближаваха се бързи стъпки. Блейн се давеше, после падна по гръб и притисна ръце към гърдите си, а краката му се гърчеха в конвулсии. Сетне Денис си спомни. Старият часовник не е това, което беше. Мисля, че е инфаркт, каза той на първите дошли надзиратели. Комендантът изслуша версията на Денис, за чието съчиняване той бе разполагал с достатъчно време. Просто минавал. Спрял да си разменят по някоя дума и в следващия миг Блейн се свлякал. Съвпада с разказаното от Чалмърс, каза комендантът за облегчение на Денис. Разбира се, не отхвърлям вероятността да са му минавали и други идеи, и той сам да си го е направил. Ще се оправи ли, сър? Чакаме новини от болницата. Бяха го закарали спешно в Уестърн Дженерал, а Чалмърс бе останал да стои до вратата на килията като ударен от гръм. Повтаряше само. Никога повече няма да го видя. Денис се прибра в кабинета си, без да обръща внимание на чукането по вратата. Идваха други надзиратели, нетърпеливи да чуят клюката. Извади снимката на Селина в розовия бански. Вероятно сега щеше да се измъкне, да получи всичко, което желаеше. А Денис й беше помогнал. А тя никога нямаше да го разбере. Вече се канеше да си тръгва за вкъщи, когато му се обадиха от кабинета на коменданта и му наредиха да се яви там. Денис предусещаше, че новините ще са лоши, но когато шефът му заговори, той изпита най-големия шок в живота си. Блейн е избягал. Моля, сър. Избягал е от болницата.
Явно всичко е било нагласено. Чакали са го мъж и жена, тя облечена като медицинска сестра, а той като санитар. Един от охраната е със сътресение на мозъка, друг е изгубил няколко зъба. Комендантът вдигна поглед към Денис. Преметнал те е, излъгал е всички ни. Копелето не е имало инфаркт. Съпругата му и някакъв мъж са го посетили днес след обед. Сигурно са правили последни уговорки. Но ти просто си улучил лош момент, Хеншал. Тъй като при инцидента е присъствал служител на реда, ние го взехме по-сериозно. Комендантът отново насочи вниманието си към документите на бюрото си. Просто си улучил лош момент. Но сега всички ни чакат огромни проблеми. Денис излезе от кабинета му, улюлявайки се. Не беше възможно. Абсурд. Какво по дяволите? Чувстваше се напълно зашеметен. Прибра се вкъщи на автопилот. Сгромоляса се в креслото си. Инцидентът бе отразен във вечерните новини. Драматично бягство от болничната носилка. Значи това е бил планът през цялото време. Да продадат къщата и да избягат. Фред е по-скоро съучастник, отколкото любовник. Помагал е на Селина в организацията на бягството. Денис извади цялата й кореспонденция с Блейн и прочета отново всяко писмо, търсейки нещо, което е пропуснал. Не, разбира се, нямаше нищо такова. Сигурно са обсъждали плановете си при всяко свиждане. Винаги съществуваше възможността да бъдат чути или нещо да бъде прочетено по устните им. Но сигурно така беше станало. Нямаше какво друго да бъде. Денис не можеше да остане тук и секунда по-дълго, заобиколен от писмата й, от снимките й, сетивата му напоени с спомените за нея, разходката й с търговския център, къщата й и дрехите й. Той отиде в местния бар и си поръча уиски и голяма бира. Погълна уискито наведнъж и взе в ръка халбата. Труден ден, Денис, попита го един от редовните клиенти. Денис го познаваше, знаеха се поне по име. Томи. Томи пиеше тук от години, както и Денис. Всичко, което Денис знаеше за него, беше малкото му име и че работи като водопроводчик. Беше очудващо колко малко неща може да знае един човек за друг. Но имаше и още нещо. Томи обичаше ребусите. Непрекъснато решаваше загадки и игрословици. Беше капитан на клубния тим на бара, а между бутилките алкохол на лавиците се мъдреха и трофей като доказателство за уменията му. Точно с това се занимаваше и сега. Пред него имаше вестник, отворен на страница «Свободно време». Беше решил и двете кръстословици и размишляваше върху нещо трето. Селина и нейните ребуси. Кръстословици. И какво беше онова, дето го спомена Блейн? Нещо като акробатика. Томи, каза Денис, да има някаква игра с думи, наречена акробатика. Не съм чувал. Томи дори не си направи труда да вдигне глава от вестника си. Някаква подобна дума, може би. Да нямаш предвид акростих. Какво е акростих? Алта, когато имаш изречение и вземеш първата буква от всяка дума в него. Използва се много в криптограмите. Първата буква от. Томи понечи да продължи с обясненията, но Денис вече се беше отправил към изхода. Болезнено, отчаяно лелея наточения, изпитвам цялостна агония. А вътре бе зашифрована думата болница. Денис се взря в записките си, работеше вече няколко часа. Много от писмата не съдържаха скрити послания. Откри ги само в някои от по-пикантните пасажи. Вероятно за заблуда на четящия, който, също като Денис, би се увлякал да препрочита тези места. Илейн неистово флиртува, апокалиптично разгонване. Клати трима. Докато Денис се чудеше коя е Илейн, Селина бе изпратила друго послание – инфаркт. Беше го направила на глупак. А той не бе заподозрял нищичко. Нашите адски много, Евала разпитваха изтрещялата Хелън, голяма излагащия. Намерих ги. Какво беше намерила? Парите, разбира се, поредната част от състоянието на Блейн. Той подаваше малко по малко. Това беше начинът му да си осигури присъствието и наоколо, пък и да й попречи да ги изхарчи наведнъж. Неговите писма до нея съдържаха послания с описания, къде са скрити парите. Малки порции на много места. Посланията на Блейн бяха по-непохватни от тези на Селина. Може би Денис щеше да ги забележи, ако не беше много по-заинтересован от нея, заслепен от нея. Онези снимки, всичките сексуални намеци, само за да му попречат да види кода. И сега беше изчезнала. Наистина изчезнала. Беше приключила играта, беше свършила с него. Той трябваше да се върне към Джин и там, и всички други писмописци, обратно към истинския живот. Или да се опита да я последва. Начинът, по който му се беше усмихнала. Почти заговорнически, сякаш се беше радвала, че и той участва в играта. Дали ще му изпрати ново писмо, този път лично за него, и ако това се случи, дали Денис няма да тръгне след нея,
увлечен от загадките й. Сега му оставаше само да чака. Джей Макинърни. Третият. Беше трудно да се опише точно вкусът на осмата или деветата цигара за деня. Онази смесица от озон, тютюн и леката привечерна тревожност, полепнала по езика. Но той го разпознаваше всеки път. Това беше вкусът на изгубената любов. Алекс започваше да пуши отново винаги, щом изгубеше жена. Влюбеше ли се, спираше цигарите. А когато любовта отмреше, запалваше пак. Отчасти това беше физическа реакция спрямо стреса. Отчасти бе метафорично. Заменянето на едно пристрастяване с друго. До голяма степен този рефлекс бе напоен с митология. Включително собствения му романтичен образ на самотник, застанал на мост в чуждоземен град, свил шепа около цигарата си, разкопчал черно кожено яке, оставил се на произвола на природните стихии. Представяше си как минувачите обсъждат личната му скръб, докато той стои на Пон де Заар, мистериозен, мокър и недостижим. Усещането му за загуба изглеждаше по-реално, когато си представяше себе си в очите на непознатите, пешеходците с техните вечерни сандвичи и туристически справочници, с чадърите, огъващи се на мартенското време, с месица от ситен дъждец и мъгла. Мостът на изкуствата в Париж, Белпрев. Когато всичко с Лидия свърши, той реши да дойде в Париж не само защото беше добро място за пушене, но и защото предлагаше подходяща атмосфера. Тъгата му щеше да бъде по-горчива и по-живописна в този град. Фактът, че Лидия го изостави, сам по себе си беше достатъчно кофти. Онова, което влошаваше ситуацията още повече, бе собствената му вина за случилото се. Така той страдаше едновременно както от болката на жертвата, така и от вината на злодея. Апетитът му обаче не пострада. Стомахът му се оплакваше като териер, който настоява за полагащата му се вечерна разходка, в блажено неведение, че домакинството е в траур. Макар страданието в Париж да бе облагородяващо, само глупак би гладувал в този град. Застанал насред реката, той се опита да реши в коя посока да поеме. Миналата нощ избра да вечеря в бистро, което изглеждаше достатъчно мрачно и автентично за целта, но всъщност се оказа пълно с бъбриви американци и германци, облечени като че се канеха да ходят на фитнес или на тропиците, затова реши да се запъти към хотел Кост, където американците поне бяха модерно изпосталели и облечени в оттенъци на сивото и черното. Барът беше пълен и, разбира се, свободни маси нямаше. Управителката, красива изящна азиатка с лондонски акцент, го премери скептично с поглед. Не излъчваше типичното парижко високомерие, надменността на метрдотел на тризвезден ресторант. По-скоро се изживяваше като пазителката на храма на това международно племе, което включваше рок-звезди, фешен модели, дизайнери, актьори и режисьори. Барабар с онези, които непрекъснато ги фотографираха, пишеха за тях и ги чукаха. Като арт-директор на бутикова рекламна агенция, Алек живееше в покрайнините на този свят. В Ню Йорк познаваше много от портиерите и управителите. Но тук само можеше да се надява, че изглежда подходящ за мястото. Управителката явно не прие за чиста монета твърденията му, че е член на клуба. Изражението й издаваше лека надежда, сякаш бе на ръба да разреши колебанията си в негова полза. Внезапно тясно присвитите й очи се усмихнаха. Разпозна го. Съжалявам, не ви познах, възкликна. Как сте? Алекс беше идвал тук само 2 пъти, при това преди няколко години. Не изглеждаше особено вероятно да са го запомнили. От друга страна, имаше навика да оставя щедри бакшиши и по скромното му мнение не изглеждаше никак зле. Тя го поведе към малка, но добре разположена маса, подготвена за 4. Беше и казал, че очаква компания с надеждата, че ще повиши шансовете си за място. Веднага ще изпратя келнера, увери го тя. Извикайте ме, ако мога да направя още нещо за вас. Усмивката й беше толкова доброжелателна, че той се опита да измисли някаква малка молба, за да й достави удоволствие. На келнера поръча бутилка шампанско, тъй като все още преливаше от чувство на разточителство. Огледа помещението. Разпозна някой от посетителите. Широкоплещест, американски романист от монтанската школа, клющавия вокал на британска поп-група, но не и някой, когото да познаваше в старомодния смисъл на думата. Леко смутен от самотата си, заби нос в менюто и се запита защо така и не бе довел Лидия в Париж. Сега съжаляваше, както заради нея, така и заради себе си. Удоволствията на пътуването не му изглеждаха така реални, когато не можеха да бъдат потвърдени от свидетел. Беше я приел за даденост. Това беше част от проблема. Защо винаги ставаше така? Алекс вдигна очи и видя в дъното на салона млада двойка, която стоеше и оглеждаше тълпата.
Жената беше поразителна. Висока красавица от неопределима раса. Изглеждаха дезориентирани, сякаш бяха поканени на лъскаво парти, което се бе преместило другаде. Жената срещна погледа му и се усмихна. Алекс и се усмихна в отговор. Тя задърпа ръкава на придружителя си и кимна към масата на Алекс. Внезапно се приближи към него. «Имате ли нещо против да седнем при вас за малко?» попита жената. «Не можем да открием приятелите си». Не изчака отговора му, а направо седна до Алекс, разкривайки по време на движението дълго, загоряло и голо бедро. «Фредерик», представи се мъжът и протегна ръка. Изглеждаше по-тактичен от приятелката си. «А това е Таша». «Моля, седнете», покани ги Алекс. Някакъв инстинкт го възпря да им каже собственото си име. «Какво правиш в Париж?» попита Таша. «Нищо особено, нали знаете, откъсвам се от действителността». Келнерът донесе шампанското. Алекс поиска още 2 чаши. «Мисля, че имаме общи приятели», каза Таша. «Итан и Фредерика». Алекс уклончиво кимна. «Обичам Ню Йорк». Изтърси Фредерик. «Вече не е същият», отвърна Таша. «Знам какво имаш предвид». На Алекс му стана любопитно на къде ли води всичко това. И все пак, не се даде Фредерик, е по-хубав от Париж. Каза Алекс, и да, и не. Барселона, продължи Фредерик, е единственият готин град в Европа. И Берлин, додаде Таша. Вече не. Познаваш ли добре Париж? Попита Таша. Всъщност не. Трябва да те разведем. Пълна гадост, каза Фредерик. Има някои места, допълни Таша, които не са твърде отекчителни. А ти откъде си? Обърна се Алекс към момичето, опитвайки се да определи произхода на екзотичния и външен вид. Живея в Париж, каза тя. Когато не е в Ню Йорк, добави приятеля ти. Изпиха бутилката шампанско и поръчаха друга. Алекс се радваше на компанията. Освен това, много се харесваше в ролята на човека, за когото го бяха взели. Идеята, че са го сбъркали с някого другиго, беше невероятно освобождаваща. Беше очарован от Таша, която откровено флиртуваше с него. На няколко пъти сграбчи коляното му, за да подчертае думите си, и в още няколко случая се почеса по лявата гърда. Дали беше несъзнателно движение или целенасочен, провокиращ жест, Алекс се опита да определи дали връзката й с Фредерик е от романтично естество. Знаците сочеха и в двете посоки. Французинът я наблюдаваше отблизо, но сякаш нямаше нищо против тя да флиртува. В един момент тя подхвърли нещо от сорта на «С Фредерик бяхме гаджета преди време». Колкото повече я наблюдаваше Алекс, толкова повече чувстваше, че се увлича по нея. Тя беше съвършен коктейл от расови черти, достатъчно познати, за да съответстват на идеал за чужда култура, и достатъчно екзотични, за да спират дъха. «Вие, американците, сте такива пуритани», казваше тя. «Толкова шум вдигнахте само защото на президента ви му направили свирка». Това нямаше нищо общо с секса, отвърна Алекс и усети как се изчервява. Беше опит за преврат на десните. Искаше му се да звучи хладнокръвно и отегчено. Но излезе едва ли не, че се защитава. Всичко има общо с секса, впи тя очи в неговите. Така провокиран и подпомогнат от блещукащите мехурчета на скъпото шампанско, които гаделичкаха вените му. Той прокара длан по вътрешността на бедрото й, като спря на ръба на късата и тясна пола. Без да отмества поглед, тя разтвори уста и навлажни устните си с език. «Ама че гадост!» изтърси Фредерик. Макар Алекс да беше сигурен, че другият мъж не виждаше местоположението на ръката му, предметът на възклицанието му беше тревожно неопределен. «За тебе явно всичко е гадост. Защото си е така. Ти си експерт по гадостта. Вече няма изкуство. Само гадост». Това е повече от сигурно, отбеляза Таша. Спор за вечерята. Фредерик настояваше да отидат в Буда бар. Таша искаше да останат. Направиха компромис, като поръчаха хайвер и нова бутилка шампанско. Когато сметката пристигна, Алекс в последния момент се сети, че не трябва да вади кредитната си карта. Като първа стъпка към избистрянето на мистериозната му нова самоличност, той реши, че ще бъде от типа мъже, които винаги плащат в кеш. Докато Алекс отброяваше банкнотите, Фредерик усърдно зяпаше в далечината с вида на човек, добил богата практика в игнорирането на сметки за плащане. Алекс усети краткотрайно, дразнещо чувство, че го използват. Може би при тях това беше ежедневие, да се правят, че познават някой непознат, настанен на хубава маса. Но преди да доразвие тази си теория, Таша вече го беше хванала за ръка и го отвеждаше навън в нощта. Натискът на дланта й, уханието на кожата й, всичко в нея беше толкова въодушевяващо. Той реши да провери докъде ще го отведе всичко това. Така или иначе нямаше какво друго да прави.
Колата на Фредерик, паркирана на няколко пресечки разстояние, не изглеждаше да е в движение. Предната решетка беше разбита. Единият фар сочеше нагоре по ъгъл от 45 градуса. Не се тревожи, каза Таша. Фредерик е отличен шофьор. Катастрофира само когато му се иска. А тази вечер какво ти се иска? Побърза да уточни Алекс. Иска ми се да танцувам, отвърна той. Сетне запя "Хайде да танцуваме" на Дейвид Бауи, като барабанеше с пръсти по волана, а Алекс се качи на задната седалка. В Льо Бен Душ беше полупразно. Единственият човек, когото разпознаха, беше Бернард Хенри Леви. Или бяха дошли твърде рано, или бяха закъснели с няколко години. Разговорът беше преминал на френски и Алекс губеше нишката. Таша му се беше нахвърлила, галеше ръцете му и от време на време собствената си съвършена лява гърда, а той се притесняваше за реакцията на Фредерик. В един момент двамата си размениха няколко остри реплики, които Алекс не разбра. Фредерик се изправи и се отдалечи. "Виж", каза Алекс, "не искам да ти причинявам неприятности." "Няма неприятности", отвърна тя. "Той гадже ли ти е?" "Излизахме преди време. Сега сме само приятели." Тя го придърпа към себе си и го целуна, бавно изследвайки вътрешността на устата му с езика си. Сетне внезапно се отдръпна и вдигна очи към жена в бяло кожено яке, която танцуваше край близката маса. "Мисля, че големите гърди са красиви", каза и го целуна с подновена страст. "Аз пък мисля, че твоите гърди са красиви", отвърна той. "Наистина са такива", каза тя, "но не са големи." Когато Фредерик се върна, настроението му сякаш се беше повдигнало. Той остави няколко банкноти на масата. "Хайде да тръгваме", каза. Алекс не беше ходил по клубове от няколко години. След като двамата с Лидия заживяха заедно, клубовете изгубиха привлекателността си. Сега почувства завръщането на старата тръпка пред вкусването на лова. Усещането, че нощта крие тайни, които ще бъдат разбунени преди пукването на зората. Таша говореше за някой от Ню Йорк, когато се предполагаше, че Алекс познава. Последния път, когато го видях, той просто не спираше да удря главата си в стената, а аз му казах: "Майкъл, наистина трябва да спреш с тези наркотици." От тогава минаха 15 години. Първата им спирка беше клуб на Монмартър. Бандата на сцената свиреше почти достоверна версия на популярна песен на Нирвана. Докато чакаха на бара, Фредерик свиреше като обезумял на въображаема китара и крещеше думите на припева. След като изсмукаха коктейлите си, тримата се отправиха към дансинга. Беше достатъчно шумно, за да се изключи възможността за разговори. Музикантите подхванаха нова песен. Таша разделяше вниманието си между двамата, като отъркваше дупето си в Алекс, докато вокалът се дереше фалшиво. Алекс затвори очи и я обгърна с ръце, изгубил представа за пространството около себе си. Гърдите ли държеше в дланите си, или това беше задникът й. Тя промуши език в ухото му. В съзнанието му изникна образът на кобра, надигаща се от плетена кошница. Когато отвори очи, видя Фредерик и някакъв друг мъж да го наблюдават от края на дансинга и да заговорничат. Алекс се отдалечи, за да потърси мъжката тоалетна и да си вземе нова бира. Когато се върна, Таша и Фредерик танцуваха бавно на някаква френска балада и се опипваха взаимно. Реши да си тръгне и да тегли чертата. Каквато и да беше тази игра, внезапно се почувства твърдо уморен, за да я играе. В същия момент Таша го погледна и му махна от дансинга. Втурна се към него през танцуващите, а Фредерик я следваше по петите. "Да тръгваме", изкрещя тя. Отвън на тротуара Фредерик изведнъж стана приятелски настроен. "Човече, сигурно си мислиш, че Париж е пълна гадост." "Напротив, забавлявам се", отвърна Алекс. "Не се тревожи за това." "Но аз се тревожа, човече. Въпрос на чест е." "Добре съм. Можеше поне да намерим някакви наркотици", обади се Таша. "Всички наркотици в Париж са голяма гадост." "Нямам нужда от наркотици", заяви Алекс. "Не искам да се друсам", запя Фредерик. "Но не искам и да не се друсам." Подхванаха спор къде да продължат вечерта. Таша настояваше за място, очевидно наречено по-бързо "Маце, убивай, убивай". Фредерик твърдеше, че е затворено, и дърпаше към Ланфер. Спорът се пренесе в колата. В крайна сметка прекосиха реката и малко по-късно спряха под кулата Монпарнас. Двамата портиери сърдечно поздравиха спътниците му. Спуснаха се по стълбище към място, което сякаш сияеше в пурпурна светлина, чийто източник Алекс не можеше да определи. Над танцорите се носеше тътнещ барабанен и басов мотив. Таша го сграбчи за токата на колана и го поведе към някакво издигнато място над дансинга, което приличаше на вип зона. Разговорът беше почти невъзможен.
което си беше облегчение. Алекс срещна няколко души, или по-скоро кимна на няколко души, които му кимнаха в отговор. Някаква японка изкрещя нещо в ухото му както му се стори, поне няколко езика, а малко по-късно се върна с каталог на ужасни картини. Той кимаше, докато прелистваше каталога. Очевидно беше подарък. Далеч по-радушно прие следващия жест. Един мъж му подаде бутилка без етикет, пълна с кристална течност. Той си наля в чашата. Имаше вкус на спирт. Таша го завлече на дансинга. Обви ръце около шията му и засмука езика му в устата си. Точно когато Алекс вече имаше чувството, че езикът му ще бъде отскубнат, тя го охапа силно. Устата му се изпълни с вкус на кръв. Тя вероятно искаше точно това, защото продължи да го целува и да притиска ханша си в него. Упорито смучеше езика му. Той си я представи как смуче и други части на тялото му. Идеята му хареса. И без за секунда да губи концентрация върху случващото се с Таша, той внезапно си помисли за Лидия и момичето преди Лидия, и момичето след Лидия. Онова, с което й беше изневерил. Как става така, запита се той, че желанието за една жена винаги пробужда желание за всички останали жени в живота му. Да се махаме от тук, изкрещя той, полудял от възбуда. Тя кимна и се отдръпна, като затанцува на 2-3 метра от него. Алекс я наблюдаваше, опитвайки се да следва ритъма й, но накрая се отказа и я сграбчи. Насила вкара езика си в устата й, изненадан от острата болка, която прясната рана му причини. За щастие, този път тя не го охапа, даже се отдръпна. Сетне внезапно тръгна обратно към ВИП, зоната, където Фредерик сякаш се караше за нещо с бармана. Когато зърна Таша, той взе една бутилка от бара, замахна и я разби на парчета в краката й. Фредерик изкрещя нещо нечленоразделно и хукна нагоре по стълбите. Таша понечи да го последва. Не отивай, хвана я за ръка Алекс. Съжалявам, викна тя и издърпа ръката си. После го целуна нежно по устните. Кажи довиждане, каза Алекс. Довиждане. Кажи името ми. Тя озадачено го погледна, а сетне, сякаш внезапно загряла какъв е майтапът, се разсмя, без да е весело, и го посочи с пръст, сякаш искаше да каже едва не се вързах. Той остана да я гледа как изчезва по стълбите, а дългите й крака изглежда ставаха дори по-дълги, докато се качваше нагоре. Алекс изпи още една чаша от бистрия алкохол, но сега обстановката му се струваше безвкусна и безинтересна. Минаваше 3 сутринта. Докато си тръгваше, японката набута в ръката му няколко покани за нощен клуб. Като излезе на тротуара, Алекс се опита да се ориентира. Насочи се към Сен-Жермен. Сети се, че в Ню-Йорк е едва 10 вечерта и настроението му се разведри. Можеше да се обади на Лидия. Изведнъж си помисли, че вече знае какво ще й каже. Докато забързваше крачка, по улицата се зададе автомобил, който го окъпа в светлината на фаровете си. Обърна се и видя очуканото Рено на Фредерик да криволичи по платното зад гърба му. Качвай се, каза Таша. Той свира мене. Каквото и да станеше, щеше да е по-добре от разходка пеш. Фредерик иска да наминем през едно място. Мен може да ме оставите до хотела ми. Не става идиот. Погледът ти събуди у него дивата възбуда от дансинга. Вече му бе омръзнало да го разиграва, но желанието победи гордостта му. След всичко това чувстваше, че е заслужил наградата си и осъзна, че е готов на всичко, за да я докопа. Качи се на задната седалка. Фредерик запали двигателя и натисна съединителя. Таша погледна към Алекс и оформи устните си в целувка, а после се обърна към Фредерик. Езикът й се появи между устните й и бавно изчезна в ухото на Фредерик. Когато Фредерик спря на светофара, тя се надигна, за да го целуне хубаво по устата. Алекс осъзна, че е въвлечен в нещо, че е част от някаква сделка, която бяха сключили помежду си. И внезапно си помисли за Лидия, за това как и беше казал, че изневярата му няма нищо общо с нея, което беше типичната реплика в такава ситуация. Как да й обясни, че макар да бе легнал с друга, именно Лидия изпълваше сърцето му. Ненадейно Таша се изкатери на задната седалка и започна да го целува. Вкарваше енергично гъвкавия си език в устата му и прокара пръсти надолу към слабините му. О, да, това пък откъде се взе? Гризна го по ухото, докато разтваряше ципа на панталоните му. Когато посегна в боксерките му, Алекс изстена. Погледна към Фредерик, който отвърна на погледа му и сякаш увеличи скоростта, докато нагласише огледалото за обратно виждане. Таша се плъзна надолу по гърдите му, като разроши космите по корема му с език. Смътното усещане за предстояща опасност бе отдавено от мощна вълна на първични чувства. Тя стискаше члена му в ръка, след известно време го напъха в устата си
и той се чувстваше напълно безпомощен да се намеси. Не му пукаше какво ще се случи, стига тя да не спира. Отначало едва усещаше докосването на устните й, удоволствието бе повече в очакването на онова, което щеше да последва. Накрая тя нежно го отдраска с зъби. Алекс простена и се свлече на седалката, докато колата набираше скорост. Натискът на устните й ставаше все по-властен. «Кой съм аз?» – прошепна той. А минутка по-късно. «Кажи ми за кого ме смяташ?» Отговорът ти, макар и неразбираем, накара от устата му да се отрони изпълнено с удоволствие стенание. Погледна в огледалото за обратно виждане и видя, че Фредерик ги гледа. Не откъсва поглед от задната седалка, въпреки високата скорост на автомобила. Когато Фредерик неочаквано превключи на четвърта, главата на Алекс отскочи напред и той без да иска си прехапа езика. Зъбите му разрязаха прясната рана като ножици. Воден от внезапен импулс, той извади члена си от устата на Таша миг преди Фредерик да набие спирачки и да предизвика катастрофа. Нямаше представа колко време бе минало преди да изпълзи от колата. Катастрофата бе станала едва ли не на забавен каданс. Колата тръгна да се преобръща бавно, като падащо есенно листо, докато илюзията за безтегловност не бе разбита от сблъсъка с предпазния парапет. Опита се да си припомни всичко, докато стоеше, сгънат като акробат на задната седалка, проверявайки наличността на крайниците си. Над околността се беше спуснала мирна неделна тишина. Никой не помръдваше. Бузата му беше наранена и кървеше от вътрешната страна, там, където се беше ударил в гърба на предната седалка. Точно когато започваше да се съмнява, че е оглушал, чу Таша да стене до него. Видя главата на Фредерик да помръдва върху таблото. Представи си какво би могло да се случи и радостта от оцеляването бе изместена от бликнал гняв. Алекс се запрепъва към другия край на колата, отвори вратата с замах и грубо измъкна Фредерик на паважа, където той остана да лежи с зейнала на челото рана. Защо беше всичко това? Попита Алекс. Французинът примигна и сви очи, вкара пръст в устата си, за да провери дали зъбите му са си по местата. В бесен Алекс го изрита в ребрата. За кого по дяволите ме вземате? Французинът се ухили и го погледна. Ти си просто един тип, отвърна той. Господин никой. Докато вървеше пеша обратно към хотела си, не спираше да мисли за Лидия. Бузата му беше наранена и насинена. Когато Фредерик накрая се блъсна в парапета, Алекс се удари в стъклото. Димът на цигарата му изостряше усещането му за наранявания по езика, но все пак се радваше, че се размина само с тези повърхностни рани. Колата се беше преобърнала на 180 градуса и без пукала гума в ръба на бордюра, преди да спре в парапета на тротуара. Алекс ги остави там, отдалечи се, без да изрече и дума, докато Таша викаше след него. Когато го хванаха в крачка, когато вече бе невъзможно да отрече връзката си с Трейси, каза на Лидия, че това няма нищо общо с нея, типичната реплика в такава ситуация. Но не беше вярно. Всичко беше заради нея. Въпреки че беше излъгал и се беше опитал да скрие изневярата си, сега осъзнаваше, че искал тя да разбере. Ставаше дума за предателство. Това най-интимно отношение между двама души. Тя беше част от уравнението. Как да й обясни, че докато лежеше върху друга жена, именно Лидия изпълваше сърцето му? Че това беше като да засилиш колата си срещу дърво, че моментът преди удара е така ярко наситен с любов към онова, което всеки миг ще загубиш. Съточка ДЖ. Роузън, последната целувка, докато отмиваше кръвта й от ръцете си, гъста и лепкава, гореща и хлъзгава, течаща на червени струйки, образуваща розови облачета, той си мислеше за първата им целувка. До тогава не се беше сещал. Колко странно. Изгаряше по нея и онази целувка го бе запалила. Беше различна от всички целувки след това, защото бе непозната. Не електризираше го не само топлината и соленият вкус на тази жена, но и това, че беше непозната и будеше у него почти неудържимото вълнение при прекрачването на нов праг. През следващите месеци от време на време усещаше мекотата и ожилването на тази целувка, когато не бяха заедно, но също и когато бяха, понякога дори докато я целуваше, онази целувка забулваше останалите. Можеше да извика спомена за нея и често го правеше, но тръпката беше далеч по-силна, когато това се случваше изневиделица, както сега. Понякога въздействието й беше толкова силно, че той се препъваше и трябваше да протегне ръка и да се хване за нещо, за да не се строполи на земята. Не сега, беше казала тя първата вечер, а пеперудените върхове на пръстите й възпламеняваха кожата му, устните й докосваха неговите, после се отдръпваха, а в следващия миг се стапяха върху устните му с такъв порив, че той си помисли,
че е променила решението си и ще го направят тази вечер. Но тя го пусна от обятията си и се усмихна. Не каза не, а само не сега. Мислеше, че му отказва, че контролира положението. Не, той беше изчакал не защото тя го искаше, а защото чакането нажежаваше страста, караше тръпката да расте. И вероятно тъкмо чакането я беше предизвикало. Онази целувка. В продължение на няколко дни той не изпитваше друго. Връхлиташе съзнанието и плътта му, просмукваше се в него. А после в определени моменти, които не можеше да предвиди, силата на това усещане се концентрираше дори повече, надигаше се и се разбиваше в него като вълна. В моменти като този, сега за пръв път се появи и болка. Не съвсем неприятна. В нея имаше някаква сладост, смекчаваща въздействието. Болката бе породена от съжаление. В началото бе само споменът и сега, когато тя си беше отишла отново, споменът бе всичко, което му остана. Трябваше да си отиде. Искаше да си отиде. Това бе видял той, въпреки че никой от другите не го забеляза. Тя го заяви съвсем открито и ако той го беше прозрял, значи всички го бяха прозрели. Но той го сметна за огромно преувеличение, а без съмнение и те. Едва по-късно, когато тя скъса единствената нишка и мрежата се спусна над главата му, а после с усмивка направи крачка назад, той осъзна кой е трябвало да бъде истинската жертва. Не той, а самата тя. Щеше му се да го беше осъзнал по-рано. Бе по-умен от останалите и със сигурност по-умен от нея. Но все пак просто мъж. Когато тя дойде при него, той я пожела, тя се наведе към него за онази първа целувка и в същия миг той почувства единствено надежда и гордост. Беше дошла при него като клиент. Както научи той по-късно, бе отишла и при всички останали, но тогава той не го знаеше. Досега адвокат ми беше Джефри Бетинджер. Тя заговори отривисто, докато сядаше в офиса му. Носеше мек, вълнен костюм с махагоновия цвят на косата си. Блузата й без един нюанс по-тъмна от млечната й кожа. Бузите й руменееха от студа. Когато кръстоса крака, от ботуша й се плъзна късче топящ се лед и падна на килима. Лицето му доби израз на престорено любопитство, но всъщност вниманието му бе погълнато от вълната и коприната, от извивките и кухините и от тъмнината отдолу. Беше я забелязвал с Бетинджер, разбира се, и се беше изумил да види такава прелестна жена в компанията на Дартака Бетинджер. Тогава не знаеше, че му е клиент, не знаеше и за Крамър, Робинс, нито за Сътън. Не знаеше какво иска тя, нито какво е сторила. Въпреки че когато откри истината, не можеше честно да заяви, че би направил нещо по-различно. На онази първа среща тя донесе папка от ярешка кожа с миниатюрна сребърна ключалка. Ценни документи, каза му. Като нейн нов адвокат, той имаше право да счупи ключалката и да изпълни желанията, упоменати в документите в папката, единствено и само след нейната смърт. Сега трябваше просто да заключи папката в служебния си сейф. Разбира се, че разполагаше с сейф, нали? Разбира се, той взе папката, позволи си пръстите му да докоснат нейните, като бавно вдишваше знойното й ухание. От самото начало той изпълняваше служебните си задължения напълно професионално. Онова, което се случи между тях, първо във въображението му, а скоро след това денем и нощем, никога не го разсейваше, както би станало с един по-слаб мъж. Вероятно, мислеше си, за това беше напуснала Бетинджер. Той беше страхливец. Сигурно никога не я беше съветвал, просто я бе оставил да го води за носа. Но самият той не беше такъв. Възразяваше, спореше, предлагаше алтернативи всеки път, когато тя му даваше указания да продаде нейн имот на отчаиващо ниска цена, да напише добавка към завещанието си, с която да облагодетелства някоя съмнителна кауза. Тя беше богата жена, напомняше и той, но ако не се стопанисва разумно, богатството много бързо се стопява. Това изречение я накара да се изсмее горчиво. Думата стопанисва и напомнила за съпруга й, обясни тя. Нейният също бил адвокат, студен, подъл мъж, който й забранил да има деца и приятели, биел я, връзвал я, превърнал живота й в безкраен ад, заплашвал, че ще я убие, ако го провокира. И тя презирала себе си заради своя страх да му се противопостави или да сложи край на живота си. Крояла планове срещу него в тайните тъмни кътчета на съзнанието си. Мисляла, призна тя, без да примигне, че навярно е полудяла, побъркана от изолация, болка и страх. Опита ли? Попита той, чувствайки как желанието му нараства, докато слуша гласа й, представяйки си я трепереща и насинена, примираща от страх под надвисналата над главата й сянка. Да го убие ли? Той умря. Гласът ти бе изпълнен с презрение.
Умря преди да събера коража да убия него или себе си. Внезапната смърт на съпруга й, разказа тя, дошла изненадващо, а богатството, което й оставил, било единственият й източник на удоволствие. При тези думи лицето му пламна, умът му препусна към изживяното предната вечер, жарките им целувки, кулминацията на тяхното поклащане, заедно, тя нарочно направи пауза. А после с усмивка заяви съвсем откровено, че щяла да похарчи парите му както и където пожелае. Той не отвърна. Прекоси помещението, затвори вратата и облада точно там, на килима в офиса. Когато преплитаха тела, тя изпълняваше всяко негово желание, без значение дали бе странно, болезнено или унизително. В светлината на деня обаче той не бележеше успех в убеждаването, придумването, настояването. Но опитваше всеки път, защото нямаше хълка на носа си, за която да бъде воден. Сега, докато работеше, а споменът за онази първа целувка обземаше мислите му, той откри в себе си и други спомени, неповикани, но добре дошли. Докато увиваше тялото й в одеяла, за да го отнесе на онзи склон, тя му бе казала, че много й харесва мястото. Той чу гласа й, задъхания и шепот, който се плъзна по гръбнака му като ледена висулка. Почиствайки стаята, долови металната миризма на кръвта, примесена с тропическото ухание на парфюма й. Никой нямаше да я потърси тук, нямаше причина да дойде в изоставената крайречна къща, потънала в гордо усамотение. Но той си беше внимателен по природа. Изми кървавите петна, обърна матрака наопаки. Нямаше нужда да се крият на това тайно място, освен заради тръпката, с която ги зареждаше. И двамата бяха необвързани, възрастни хора. Нищо не ги притесняваше и стига да искаха, можеха да афишират връзката си посред бял ден на главната улица. Но тя беше открила тази къща и когато му разказа за нея в един крайпътен ресторант, докато пръстите на краката й пълзяха нагоре по прасеца му, и двамата решиха, че е най-добре пред хората да се държат като адвокат и клиент. След като приключи, си избърса ръцете, а топлината в дланите му го накара да си спомни кожата й, винаги по-топла от неговата, сякаш тя живееше в трескав облак, жарък тропик, от който го зовеше. По онова време си мислеше, че зове него, но се заблуждаваше. Миналата седмица отиде в офиса му, без да се обади предварително, и седнала в същия стол. Този път руменеше от топлината, денят беше влажен и горещ. Му заяви, че не е доволна. Не е доволна. А какви бяха онези стенания, учестеният сърдечен ритъм, тихите въздишки? Уволнен си, каза тя. Вече нямам нужда от услугите ти. Какво ти става? Ядно изсъска той и прекоси стаята, за да затвори вратата. Тя скочи на крака и отново я отвори. Бих искала да си взема документите. Остана права, като кимна към сейфа. Решила си да. Имам среща с господин Дрейер. От Дрейер и Холт. Лед капеше от думите й. Той си спомни за бутушите й в онази първа сутрин. Тя погледна часовника си. Ако не ми върнеш документите, ще ме принудиш да подам жалба в полицията и в комисията по етика. Той се опита да запази самообладание. Жалба? Да, и ако не ми върнеш документите, положението ще се влоши. Предполагам, че дори при адвокатите има ясно разграничение между професионалния и сексуалния живот. Той изгуби ума и дума. Тя повдигна вежди. Да направиш една вдовица своя любовница с цел да отвлечеш вниманието и от лошите си съвети, граничещи с злоупотреба. Солидно основание за подаване на жалба, не смяташ ли? Някои от сделките, които сключи, ми струваха хиляди. Уволнен си. Очаквай жалбата след седмица. В нощите, прекарани заедно, тя беше птяла мръсоти. Неприличните думи, които горещият й дъх навираше в ухото му, го възбуждаха, но не го шокираха. Току-що изречените думи обаче, които тя така хладнокръвно редеше, го вцепениха с непочтеността си. Сделките бяха твоя идея. Всеки път възразявах. Водил съм си бележки, пазя си и писмата. Без съмнение с задна дата. Не, ти знаеш. Знам само, че независимо дали ще те осъдят или не, нито една богата вдовица няма да потърси повече услугите ти. Интеркомът извъня. Секретарката му съобщи, че човекът, с когото имаше среща в 10 часа, е дошъл. Смаян и объркан, той отвори сейфа и върна папката от ярешка кожа. Тя се обърна и си тръгна. Той спа лошо тази нощ, както и следващата. Жадуваше я, изпитваше смут, а новият му страх от нея проваляше опитите му да я забрави. 2 дни по-късно все още беше в шок. Но ето, че се оказа късметлия. В този ден направи нещо необичайно. Излезе от офиса в ранния следобед. Върху какво ли можеше да се концентрира? И се насочи към бара, където адвокатите се срещаха, за да сключват сделки, да спорят и да забравят. Много зле изглеждаш, отбеляза сами,
Барманът, сякаш той имаше нужда да го чуе, поклати глава, не даде никакво обяснение. Сами си знаеше работата. Наля му питие и му предложи утешение. Поне не си Бетинджер. Сами вдигна брадичка към една сгърчена фигура въгъла. Знаеш ли, че го разследват? Комисията по етика, полицията. Той погледна Бетинджер. Бавният огън на скоча прогаряше пътя му към ясната мисъл. Взе втория си скоч от бара и прекоси залата. Почерпи Бетинджер едно питие, а сетне и друго. А навъсеният Бетинджер впил поглед в джина си, с завалени и нечленоразделни думи, мърморейки овдовяла кучка, хвърли светлина върху мрака му. Беше ги натопила. Бетинджер и бе адвокат преди него, но още по-преди бе работила с Крамър, Робинс и Сътън. Всеки от тях бе нейният герой, спасил я от липсата на компетентност у предишния адвокат, официалните жалби и обвинения, които беше подала, не бе споменала на никого. Всеки от тях инструктиран да сключва лоши бизнес сделки, да продава ефтино и да купува скъпо. Възраженията и на тримата бяха потушавани с щедростта на тялото и в изоставената къща. Всеки от тях съсипан. В пристъп на колегиална милозливост Бетинджер му предложи съчувствието си, заяви отвращението си, престори се нагневен и се закле да отмъсти. Но той съзнаваше, че ако в този момент тя влезе в бара, Бетинджер ще я последва, пълзейки на колене. Остави Бетинджер да се дави в басейна на собственото си самосъжаление и закрачи в отиващия си ден, опитвайки да събере мислите си. Сивотата на небето преля в черно. Всяка жалба, помисли си той, беше подадена, както му бе казала и на него, точно една седмица след изненадващото й решение и смяната на адвокатите. Градските улици притихнаха, а в главата му прозвучаха думите й, че единственото й удоволствие било да харчи богатството на покойния си съпруг. И в миг той прозря онова, което никой друг не бе прозрял. За кого в действителност бе щракнал капанът, коя беше планираната жертва. Затова той постъпи така, както тя искаше. Обади и се я попита дали е подала жалбите срещу него. Още не. Помоли я да се видят в къщата край реката. За да поговорим, каза й. Долови нотка на нетърпеливо очакване в гласа й. Тази вечер той й даде онова, на което тя се бе надявала, изпълни желанието й. Желание. Светлината на фаровете го накара да излезе на вратата. Изчака я на верандата, а когато тя се приближи, усети топлината й. Стояха неподвижно, а времето спря заедно с тях. Докато накрая, без да промълви и дума, тя притисна тялото си, устните си върху неговите. Той я поведе към леглото. Разсъблече я бавно, блузата й, полата, коприненото й бельо, а накрая я върза за леглото с сребърните белезници, които беше донесла още първите дни. С ръцете, с устните и езика си той я люби бавно, поведе я към върха и го достигна заедно с нея. След това не разкопча белезниците, а и тя не го накара. Прегърна я нежно, погали косата й, докато тя лежеше неподвижно, с затворени очи и разтворени устни. После той се надигна и завърза очите й. Тя леко се усмихна. Той я целуна за последен път. Вкусът, уханията, тръпките на първата им целувка се втурнаха към него и го връхлетяха като вълна. После отихнаха, оголвайки сътенената окончателност на последната целувка. Последната. Тя се опитваше, осъзна той сега, да накара всеки от тях, Бетинджер и останалите, да стори именно това, надявайки се някой от тях да я освободи. Нещастията, които ги бяха сполетели, бяха наказание за слабостта им. Той беше силен. Острието лъщеше, докато промушваше сърцето й. Тя изви тяло, сякаш от удоволствие. Не изпищя, но нададе кратък вик, същия като в мига на кулминацията и преди малко. Изгори дрехите й в камината, а нея постави на задната седалка на колата й. Откара я до хълма, който гледаше над града, изкопа и гроб сред дърветата и прошепна с Богом. Изостави колата й в гората, върна се пеша до къщата, за да вземе своя автомобил, прибра се вкъщи и спа непробудно. На следващия ден отхвърли доста задачи в офиса си. После реши да отиде до бара и да почерпи Бетинджер питие. В крайна сметка Бетинджер му беше направил огромна услуга. Разбира се, и той му бе отвърнал със същото, както отвърна и на Крамър, Робинс и Сътън, но те никога нямаше да узнаят на кого да благодарят. С изчезването на тъжителя делата, заведени срещу тези мъже, щяха да бъдат прекратени. Беше освободил и тях. Тък му се канеше да си тръгва, когато пристигна полицията. Без да губят време в обяснения, веднага го арестуваха за убийството й. Получихме обаждане от адвоката й. Той попита полугласно. Пол Дрейер, главният следовател, му разясни. Предната вечер
Тя оставила съобщение на Дрейър, че ще му се обади на другата сутрин преди 10. Ако не го направила, той трябвало да отвори папката от ярешка кожа, оставена в сейфа му. Не се обадила, затова, следвайки инструкциите й, Дрейър счупил ключалката. Вътре открил указание на пътя до къщата и хълма над нея, както и бележка, умоляваща властите да разследват сделките, по които е работил предишният ти адвокат. Не била сигурна, пишело в бележката, но смятала, че е била измамена. Възнамерявала да съди адвоката си, който също така бил и нейн любовник. И се страхувала. Името на адвоката не се споменавало. Но тя споделила с настоящия си адвокат, кой е бил предишният ти. Ченгетата бяха свършили доста работа от сутринта. Бяха открили къщата, тялото й, колата. Също и кръвта върху обърнатия наопаки матрак. Бяха открили отпечатъците му. Отведоха го. Когато той излезе на улицата, вкусът, уханията, тръпката на тяхната първа целувка го дебнеха в засада. Стовариха се отгоре му толкова силно, че той се спъна и понеже беше окован с белезници, не можа да се хване за нещо и падна.